Лекси Блейк, разплата, пролог, Лос Анджелис, Калифорния. Карли се облегна назад и пое дълбоко дъх. Всичко бе свършило. Почти. Само още едно последно нещо и тогава ще може да се прибере у дома и да помисли какво точно ще прави с остатъка от живота си. Можеше да продаде колата. Това беше единствената ценна вещ, която притежаваше. Къщата много скоро щеше да стане собственост на банката. Мисълта й причиняваше болка. Тя бе превърнала тази малка градска къща в красив дом. Щеше да има късмет, ако намери апартамент, чийто найем ще й бъде по джоба. Най-вероятно ще свърши като продавачка в някой магазин или сервитьорка в закусвалня. Всичко, за което бе работила, се бе превърнало в една голяма димяща купчина буклуци. Това се случваше, когато едно момиче се влюбеше в мазен мошеник и крадец. Тя бе изгубила съпруга си. В най-скоро време щеше да изгуби работата си и съгласно правилото на доминото щеше да последва и всичко останало – къща, положение в обществото, кола. Повече нямаше да има красиви обувки за Карли. Щеше да е късметлийка, ако имаше пари да си купува обувки втора употреба. Повече нямаше да може да става и дума за модели на Манола Бланик и Прада, каквито бе свикнала да носи през последните години, защото шефката й настояваше, че тя е част от дясната ръка на Патриша Кейн. Много бързо бе научила, че дясната ръка на Патриша Кейн носеше доста скъпи неща. Но това важеше и за лявата й ръка, глезен, коляно и всяка останала част от нея. Щеше да изгуби работа, за която милиони жени биха убили. Слава на Бога! Карли разчисти бюрото си и се подготви за предстоящото стълкновение. Откакто полицаите бяха отвели Роджерс белезници, тя го очакваше. Младата жена обходи с поглед коридора. Жалко, че всичко това не се бе случило, докато бяха в Сан-Агустин, където поне нямаше да се налага да се прибира у дома, но Лос-Анджелис бе не по-лошо място от всички други, за да проведе последната си битка. Вратата на офиса се отвори и очите на Емили блеснаха, когато видя празното бюро на Карли. Кайл от счетоводството каза, че си тук. Не му повярвах. Какво правиш? Карли реши да се държи смело, вирна брадичка и изпъна рамене. Чакам да говоря с Патриша. Защото смяташ да я убиеш. Емили остави вратата да се затръшне след нея. О, Боже, наистина ще го направиш, нали? Всички говорят, че някой ден асистентката и ще я застреля. Знаех си, че ти ще бъдеш тази. Ти не си злобна овца като нас останалите. Няма да я застрелям, отвърна Карли, макар че много често си го бе мислила. Емили й хвърли съчувствен поглед. Заради нея арестуваха съпруга ти. Никой не би те обвинил. Полицията ще го направи. Както и прокурорът. Вероятно и съдебните заседатели. Роджер е откраднал 1 000 000 долара от Кейн Корпорейшън. Той заслужава да отиде в затвора. Тя вярваше на всяко едно от обвиненията, повдигнати срещу бъдещия и бивш съпруг. Можеше да добави още няколко. Измами. Лъжи. Хазарт. Изпразване на кредитните и карти, за които много скоро нямаше да може да плаща. И всичко това за 2 години. Тя бе тази, която го бе уредила на работа тук, откъдето той бе успял да отмъкне всички онези пари и да ги похарчи само един бог знаеше за какво. И сега бе дошло време да се разплати с гайдарите едно. Или в случая, с правосъдието. Патриша Кейн никога не би свирила на гайда. Беше под достоинството й. Емили работеше като редактор в списанието на компанията. Тя беше мило момиче и двете с Карли винаги обядваха заедно, когато бяха в Лос-Анджелис. Сериозно, би трябвало да си тръгнеш. Тя ще излее цялата си злоба върху теб. И какво значение имаше това? Смятам да й връча оставката си и да си тръгна достойно. Най-евтиният билет, който успя да намери, вече бе в чантата й. В 8 часа до вечера щеше да излети от Лос-Анджелис кото летище за Джаксонвил. Щеше да си купи от най-евтиното вино и да удави мъката си. И до някъде да празнува, защото никога повече нямаше да се налага да види изваяното от естетичната хирургия лице на Патриша Кейн. Нямаше да й се налага да оправи кашите на тази жена. Напускаше в момента, когато кралицата на домашното блаженство планираше собствената си сватба, за да се омъжи за отвратителен милиардер, чийто най-голям талант, изглежда, беше да се заглежда похотливо по жени на половината на годините му без капчица свян. Свобода. Това бе единственото хубаво нещо, което Роджер бе сторил за нея. Тя щеше да бъде свободна. Това, което тя никога не бе събрала смелост да стори, той го бе направил.
Тя бе работила за Патриша Кейн 3 ужасни години и през цялото време си бе повтаряла, че е само въпрос на време, за да бъде възнаградена за всички нощи, през които бе работила, за всички унизителни задачи, които бе изпълнявала. Щеше да натрупа опит, да завърже връзки, а след това да продължи напред. Всички знаеха, че асистентките на Патриша не се задържаха на поста си повече от 5 години, след което тя ги преместваше на работа в голямата мрежа от телевизия, издателство и компания за производство на стоки за дома и обзавеждането, откъдето и плащаха солидни комисиони. Нова блестяща секретарка щеше да се появи, а предишната биваше изхвърлена, защото вече беше прекалено стара, за да заема длъжността. Карли нямаше да може да издържи толкова дълго. Още 2 години работа за кучката щяха да я убият, независимо какво я очакваше в края на дъгата. Някои неща просто не заслужаваха цената, която се налагаше да плати. Сега всичко бе приключило и тя можеше да започне нов живот, далеч от Патриша Кейн и Роджер. Беше напълно фалирала, без никакви надежди за бъдещето, но тази перспектива внезапно и се стори дяволски привлекателна. Вратата се отвори и Патриша влезе. Беше облечена в делови костюм на Шанел, бляскавата и като лед руса коса бе прибрана в стегнат кок. Когато снимаше високо рейтинговото си шоу Раят на Патриша, тя носеше дънки и дори тениски, косата й се стелеше свободно по раменете, а гримът й бе почти незабележим. Тя беше лицето на съвременната американска домакиня. Елегантна, но непринудена. Подканваща. Сега пред нея беше истинската Патриша. Акула в марков костюм. Тя извърна студените си очи към Емили. Вън. Емили се изнесе, без да промълви нито дума, и Карли остана сама. Нямаше друг начин, освен по-бързо да приключи с това. Прекалено дълго се бе страхувала от тази жена. Госпожице Кейн, изчаках, защото исках лично да ви дам това. Подаде и добре обмислената си молба за напускане. Патриша погледна листа, сякаш беше нещо заразно. Не, благодаря. Мисля, че трябва да проведем тази дискусия в офиса ми. Къде ми е кафето? Тя започваше деня с дълго кафе лате с ванилия, без пяна, без захар. Всеки ден през последните 3 години, без изключение, Карли я очакваше с приготвеното кафе. Но не и днес. Това е молбата ми за напускане, госпожице Кейн. Вече не съм ваша асистентка. Ще трябва да си намерите някой друг да ви приготвя кафето. Оставям молбата си в писмена форма, но съм изпратила и копие по имейла. Късмет с новата асистентка. Патриша Кейн не се нуждаеше от късмет. Щом се разчуеше новината за напускането на Карли, щеше да има километрична опашка от кандидатки за длъжността. След новините с нощи, вече навярно се бе оформила. Арестът на Роджер беше централната новина във всички вечерни емисии, затова несъмнено хората си шушукаха. Вечните клевети и клюки, нищо от това нямаше да й липсва. Патриша се втренчи в нея, студените и змийски очи бездушно я преценяваха. Мисля, че трябва да дойдеш в офиса ми, Карли. Трябва да ти изясня някои неща. Правни въпроси. Младата жена сериозно се замисли дали да не хукне през вратата, без да поглежда назад. Нямаше да е трудно, след като Патриша се обърна и закрачи към офиса си, високите и токчета потропваха по елегантния дървен пот. Но нещо в начина, по който шефката й бе произнесла думата правни, я накара да я последва. Карли бе подписала договор, когато бе назначена за асистентка на Патриша. Младата жена се зае бясно да прехвърля на ум всичко, с което се бе съгласила в замяна на полуприлична заплата, маркови дрехи с намаления и командировъчни. В замяна трябваше да продаде единствено душата си. Имаше един куп клаузи за неразгласяване на лични и служебни тайни, което, имайки предвид някои методи и навици на шефката й, беше дяволски добра идея. Нито една откровена книга не можеше да бъде написана за Патриша Кейн от някоя от асистентките й, без да бъде последвана от дълга правна битка. Карли трябваше за 15 минути да напусне имението на шефката си в Сан Агустин. Имаше още доста правни дрънканици, но тя не можеше да си спомни нещо конкретно при напускане, като например, че трябва да даде предизвестие или в противен случай ще следват глоби. Беше почти сигурна, че това дори не бе законно. Патриша не можеше да я задържи тук, затова тя я последва. Една последна битка. Затвори вратата зад себе си, нареди Патриша, без да се обръща. Карли изпълни заповедта и застана пред диктаторката, която се отпускаше в старинното кресло зад бюрото, което Карли беше почти сигурна,
че някога е красяло залите на Версай. Имате ли нужда от нещо друго, освен от оставката ми? Бих могла да остана седмица или две, но след снощи, мислех, че ще искате незабавно да напусна. Патриша се облегна назад и кръстоса един върху друг дългите си крака. Случилото се снощи се отнасяше за съпруга ти. Не за теб. Аз определено не смятам, че ти си достатъчно умна или смела, за да се опиташ да откраднеш от мен. Да, това бяха остроумието и чаровното отношение, които толкова обичаше. Въпреки това бях достатъчно глупава, за да се омъжа за него и да го доведа в компанията. Смятам, че ще е най-добре да прекратя нашия договор. В момента се развеждам с него, но ще е нужно време, за да се оправя с последствията от ареста му. Да, времето е проблем, нали? Трябва да подготвя есенния старт на телевизионното шоу, а предстои и венчавката ми с Кенет. Ще е доста трудно новата асистентка да навлезе в работата. Стомахът на Карли се сви на топка. Сигурна съм, че ще ми намерите подходяща заместничка. Но аз мисля, че ти се справяш много добре с работата. Виждаш ли, има нещо, което не ти е известно, скъпа моя. Нещо, за което моите адвокати не подозират и аз ще продължа да ги държа в неведение. Съпругът ти открадна 2 милиона долара. Не един. Той беше доста интелигентен, но аз съм по-умна. Или по-точно, хората, на които плащам да следят за подобни неща, са по-умни. Искаш ли да знаеш на чие име е втората сметка? Сега стомахът на Карли се бе стегнал в болезнен възел. Той не би го направил. От устата на Патриша се разнесе зловещ смях. Не е на твое, скъпа. Това би било прекалено лесно. Не. Той е помолил сладката ти сестричка да открие сметката. Предполагам, че е казал, че иска да те изненада и да ти купи подарък за годишнината. В гърдите избухна гняв. Щеше да убие Роджер. Почти се виждаше как го прави. Мери беше в колежа. Целият ти живот бе пред нея. На тази планета нямаше нищо, което Карли да обича повече от малката си сестричка, и тя лесно можеше да си представи как е била измамена Мери, мислейки, че прави нещо добро. Тя няма нищо общо с всичко това. О, обаче има. Парите са били на нейно име, преди съпругът ти да ги изтегли, изрече Патриша бавно. Въздъхна и се намести по-удобно. Обмислях това доста дълго и усилено. Виждаш ли, аз разбирам, че съм жена, с която е трудно да се работи. Обичам всичко да става по определен начин, а теб много те бива да изпълняваш заповеди. Освобождавах останалите си асистентки, защото се нуждаех от тях в други сфери на бизнеса. Те образуват нещо като мрежа. Те ви снабдяват с информация. Какво общо имаше всичко това с сестра й? Трябваше да си намери адвокат. Нямаше да стои с скръстени ръце, щеше да се бори. Нямаше начин да позволи сестра й да стане жертва на алчността на Роджер. Да, те шпионират за мен. Те ми казват кой с кого се чука и кой се среща с конкурентите ми. Те се грижат за хората, за които аз имам нужда да се погрижат. Около 6 месеца след като ти постъпи на работа тук, вече знаех, че никога няма да те бива за подобна работа. Ти излъчваш невинност, от която човек направо го втриса. Не, тя не би могла да шпионира колегите си. Веднага се виждаше, че е прекалено наивна. Още една много добра причина, за да приемете оставката ми. Но Мередит не се е докоснала до парите ви, госпожице Кейн. Да, както казах, знам това. Но това може да ми послужи като отлично средство. Уморих се от нови асистентки. Искам една, която да ми е напълно лоялна. Щом не мога да намеря такава, ще се задоволя с някоя, която толкова се страхува от това, което мога да й причиня, че ще е отлична за работата. Отдавна съм разбрала, че е по-добре да се страхуват от теб, отколкото да те обичат. Предполагам, че си чела Макиавели. Беше напълно типично Патриша да й цитира философ от Ренесанса за това, как да се управляват селендури като нея. В крайна сметка тази жена наистина вярваше, че е от онези кралици, които са завзели с сила короната. Разбира се. Е, в такъв случай разбираш моята гледна точка. Аз имам много шпиони. Нуждая се от послушна мишка, която ще изпълнява всичко, което й наредя. Разполагам с цялата документация и съпругът ти беше повече от съгласен да подпише декларация, че и сестра ти е била замесена. Накрая законът за давност ще влезе в сила, но мисля, че до тогава двете с теб отлично ще се разбираме. За какво е всичко това?
Едва ли тази жена изгаряше от желание да има служителка, която със сигурност я ненавижда. Устните на Патриша се извиха в лека усмивка. Ти ще направиш изявление, че си ми дълбоко благодарна, задето съм ти позволила да запазиш работата си след ужасните неща, направени от съпруга ти. Аз ще платя на адвоката за развода ти. Ти ще разкажеш надълго и на широко колко великодушен и добър човек съм и как си била сигурна, че ще бъдеш уволнена. По дяволите! Всичко си идваше на мястото. Преди 3 седмици в Нью Йорк Таймс бе публикувана статия, в която се твърдеше, че Кейн Груп има фабрики в третия свят, в които работничките се трудят при отвратителни условия с мизерно заплащане, за да се произвеждат евтини стоки за домакинството. От компанията смятат, че имиджът ви е съсипан и вие се опитвате да го възстановите. Те смятат, че се нуждае от излъскване и ти ще го направиш. Както казах, ти излъчваш невинност. Точно това на първо място е привлякло съпруга ти към теб. Той е знаел, че може да те използва. Сега аз ще те използвам. Ще пуснем специално издание в едно от сутрешните ни шоута. Ще отлетим за Камбоджа, за да посетим жените, които са били най-безскрупулно използвани. Естествено, аз не съм знаела нищо за ужасните условия на труд. Отговорността наистина е моя, но аз съм искрено потресена. В крайна сметка аз правя всичко възможно, за да помогна на много жени да се издигнат. И после да ги бутне от покрива. Няма да го направя. Вие отлично знаехте какво става в онези фабрики. Вие подписахте договорите, в които се определят мизерното заплащане и дългото работно време. Нима. Съмнявам се, че ще можеш да докажеш подобно нещо. Не, аз съм постъпила глупаво и други са се възползвали от това. А сега трябва да решиш дали ще останеш да си вършиш работата, или предпочиташ сестра ти да се озове в затвора. Ръцете й трепереха. Наистина трепереха. Нито за миг не се съмняваше, че Патриша ще изпълни заканата си. Тя никога не блафираше. Дяволът нямаше нужда да го прави. Дяволът винаги печелеше. Ще отида да ви донеса кафето. И, Карли? Младата жена се обърна. Да, госпожице. Свали няколко килограма, преди да заминем за Камбоджа. Не мога да позволя да приличаш на крава на екрана. Карли излезе, чудейки се дали някога ще се почувства отново цялостна. 1-2 години по-късно, Сан Агустин, Флорида, Карли изви лице към слънцето и въздъхна. Цял следобед, разполагаше с един свободен следобед и тя правеше какво? Срещаше се в ресторант с някакъв абсурдно секси мъж, който щеше да й хвърли един поглед, да се обърне и да побегне. Дрю. Казваше се Дрю и на снимката, която й бяха изпратили от агенцията за запознанства, се виждаше рус мъж в средата на 30-те, който навярно би трябвало да краси корицата на списание. Ако беше интернет сайт за запознанства, тя може би щеше да се чувства по-спокойна. Хората там слагаха възможно най-хубавите си снимки. Понякога на тях бяха с години по-млади и по-слаби. А понякога фотографиите си бяха чиста измама. Но агенциите винаги лично правеха снимките. Никакви лъжи. Никакво забулване на истината. Той наистина беше секси. Младата жена се поколеба, преди да влезе в заведението. Беше малък италиански ресторант в средата на Стария град. Тя обичаше тази част на Сан Агустин, с кълдърамените улички и бродещите туристи. Морето не беше далече и Карли усещаше лекия полъх от към Атлантика. Но какво правеше тя? Защо изобщо опитваше? От огромната й чанта се разнесе звънът на мобилния й телефон. Чантата трябваше да бъде огромна, защото бе принудена да носи всичко, от което Патриша можеше да се нуждае. Това беше тя, ходещото удобство на антихриста в женски облик. Който навярно се обаждаше, за да й провали след обеда. Патриша рядко даваше нещо, но беше ужасно добра, когато ставаше дума за това, да го отнеме. Сега беше единственият път, когато това можеше да й е от полза. Карли грабна телефона и се намръщи, когато истинската причина да стои пред ресторанта, облечена в най-финото си оформящо бельо и гримирана повече от обикновено, и се усмихна от екрана. Тя плъзна пръст, за да приеме обаждането. Здравей, Мери. Мислех, че имаш занятия. Понякога инстинктите на сестра й бяха плашещо точни. Аз съм пред ресторанта, но само за да му кажа, че размислих. Това беше грешка. Мери изпъшка. Не, не е. Стига, Карли. Прочетох информацията за този тип. Той е много готин и секси.
Как така си прочела информацията? Не че би трябвало да е изненадана. Ведно с отличните си инстинкти, Мери притежаваше упоритостта на питбул, нахвърлил се върху апетитен кокъл. Хвърлих му едно око миналата седмица, когато бях у вас. Това се нарича нахлуване в личното пространство, опита се да я смъмри Карли с най-строгия си тон на голямата сестра. Това ни най-малко не смути Мери. Да, това е любимото ми хоби, а този Дрю е супер секси. Би трябвало да карат мъжете да се снимат без ризи. Ало, що за сексизъм? На какво ви учат в онова училище? Че мъжете от хиляди години са се отнасяли към жените като към неодушевени предмети или играчки, които нямат чувства, собствено мнение и права, и е крайно време ние да наваксаме. Когато пристигне, попитай го дали има онези вдлъбнатини на таза. Това е супер яко. Няма да го моля да се съблича гол. Ще го помоля да си върви, призна тя. Не съм готова за това. Дори и да бях, нямаше да е с него. Аз искам мил, обикновен мъж, който не е мошеник. Това е изключително важно за мен. Не всички мъже на този свят са като Роджер, изтъкна Мери. Не, не бяха, но изглежда, че онази грешка щеше вечно да я преследва. Карли се замисли за съобщението, което бе получила преди няколко дни. Съпругът ѝ дължал пари и те щяха да дойдат да си ги искат от нея. Тя се бе опитала да им каже, че двамата вече са разведени и тя не носи отговорност за някакъв дълг, който той е направил в затвора, но очевидно мафията не признаваше разводите. Карли изпъди мисълта от главата си. Щеше да отиде в полицията. Това щеше да се уреди. Първо трябваше да се оправи с проблема с сексапилния Дрю и напъните на сестра и да й намери любовник. Знам това. Но цялата история беше наистина много гадна и аз се нуждая от повече време. Отсреща Мери въздъхна. Минаха 2 години. Женствеността ти ще изсъхне. Научих го в часовете по анатомия. Ако не я използваш, вагината ти ще хване паяжина. Понякога сестра имаше доста нецензурен език, но Карли се засмя. Е, ще се наложи да я почистя по друг начин, защото в миналото тя ми навлече големи неприятности. Младата жена въздъхна, сестра и много й липсваше, откакто се прехвърли да учи в университета Дюк. Ще се срещна с него и ще поговорим, но не очаквай нещо повече от това. Това е всичко, за което те моля, отвърна доста по-жизнерадостно Мери. Е, и да ме посветиш във всички мръсни подробности. Я ми кажи нещо. Мислила си да зарежеш Патриша ужасната и да дойдеш да живееш тук с мен? Намерих работа в училище, която ще ти хареса. Да бе, сякаш можеше. И тогава сестра и щеше да види как изглежда затворническата килия отвътре. Още 2 години. Имаше още 2 години, докато изтечеше срокът на давност и сестра и щеше да бъде свободна и чиста пред закона. Знаеш, че обичам работата си. По линията се възцари кратка пауза. Знам, че постоянно го твърдиш. Но не съм сигурна доколко да ти вярвам. Добре. Обичам те. Обади ми се по-късно, за да ми разкажеш всичко и престани да се мръщиш. Връзката прекъсна и Карли пъхна телефона обратно в чантата си. Не се мръщеше. Е, може би малко. Сервитьорката я отведе до една маса във вътрешния двор с изглед към улицата. Тя щеше да се усмихне, да разтърси ръката му и те щяха да се посмеят на станалото недоразумение. От агенцията бяха допуснали потресаваща грешка, двамата никак не си подхождаха. Карли сведе поглед към менюто. Разбира се, той може би изобщо нямаше да се появи. Тя можеше да поседи тук на слънце, докато похапна нещо вкусно, което не включва салата, да извади таблета си и да почете нещо. Това би било прекрасно. Лазаня е интересно четиво. Може би ще си поръча и чаша пино и порция чизкейк. Съвсем сама. Беше сигурна, че за някои хора щеше да прозвучи жалко, но за нея това беше един идеален следобед. Покой, тишина, самота. Без непоносими шефки и техните похотливи съпрузи. Ако онзи мъж само още веднъж случайно я докоснеше, нямаше да й пука, че е на 87. Щеше да му даде да разбере какво е колоноскопия по трудния начин. Карли щеше да му набута онзи бастун право в ануса. Младата жена се озърна и видя един мъж да върви по улицата. Леле, ето, това беше мъж, когато можеше да гледа с дни. С тъмна коса, която се къдреше около ушите, той приличаше на кинозвезда. Забеляза, че 2 други жени спряха, за да го зяпат прехласнато, докато отминаваше. Да не би да снимаха филм в града? Не.
Патриша винаги беше информирана по тези въпроси. Щеше да се опита да вземе интервю от звездите за списанието си или да ги покани в шоуто си, за да им даде полезни съвети за обзавеждането на дома. Макар че напоследък Патриша беше доста разсеяна. Откакто се върна от погребението на свой стар бизнес партньор, тя беше някак далечна и отчуждена, не приличаше съвсем на себе си. О, тя унижаваше Карли поне два пъти на ден, но липсваше обичайната й енергичност и жизненост. Карли започна да се пита дали Стивен Касталано не е бил единствената истинска любов, за която Патриша бе говорила през онази нощ, когато се напи, в деня преди сватбата си. Тогава се бе държала почти като човешко същество. През онази нощ тя бе видяла дявола да плаче. Още 5 минути и тя с чиста съвест можеше да се обяви за свободна. Може би трябваше да смени ресторанта, в случай че Дрю беше от мъжете, които се появяват с огромно закъснение на определената среща. Колумбия не беше много далеч. Можеше да си поръча сангрия 2 и кубинска храна. Всичко, което бе нужно, за да се наслади на един следобед, посветен единствено на самата нея. Много скоро щяха да се върнат в Лос-Анджелис и тя отново щеше да се озове в къщата за гости, която обитаваше там. Беше близо до имението на Патриша в Санта Моника. Достатъчно близо, за да бъде при Патриша за по-малко от минута. Знаеше го, защото Патриша бе засякла времето и бе заявила да не закъснява повече от тази минута. Къщата за гости беше приятно място, но за Карли бе чужда и безлична. Липсваше и нейното градско жилище. Още 2 години. Само още 2 години. Тя наблюдаваше невероятно сексапилния мъж, който вървеше към нея. Не конкретно към нея, разбира се, но в нейната посока. Всъщност, май беше съвсем конкретно. Мъжът се приближи и лицето му се озари от широка усмивка. Когато устните му се извиха нагоре, той се превърна от отекчен бог в ангел. Тъмен ангел, от онези падналите, който можеше да върши всякакви мръсни неща, защото вече не беше приклещен на небесата. Кога, по дяволите, се бе превърнала в толкова поетична личност? Красавецът дръпна стола срещу Карли. Здравей, името ми е Брандън Лолес. Тя се озърна. Това беше някаква шега. Нямаше друг начин. Или той здравата се бе объркал. Не изглеждаше пиян, но някои типове добре го прикриваха. А, попаднали сте на погрешното момиче. Мъжът се усмихна лъчезарно и дъхът изсекна. Съвсем не. Попаднах на правилното момиче. Карли, преди 20 години твоята шефка е убила родителите ми. Искаш ли да ми помогнеш да въздам справедливост? Луд ли сте? Тя отново се озърна. Сигурно някъде наблизо имаше скрита камера. Нямаше да се очуди, ако някоя телевизионна мрежа е убедила Патриша да си направи майтап с асистентката й. Шефката й щеше на часа да го направи, ако смяташе, че ще подобри имиджи. Ни най-малко. Аз съм съвсем сериозен. Толкова хубав и толкова откачен. Вижте, аз имам среща и нямам време за празни приказки. Изведнъж нещо в ума и прещрака, когато си припомни думите му, изречени преди миг. Откъде знаете името ми? Той се облегна назад и впери поглед в нея. Знам всичко за теб. По гръбнака й плъзнаха ледени тръпки, когато осъзна кой може да е този човек. Кой ви изпраща? Мъжът се намръщи, гримасата ни най-малко не помрачи красотата му. Да ме изпраща. Никой. Ти трябваше да се срещнеш с моя брат, но той щеше да оплеска нещата и да превърне цялата тази операция в една голяма шпионска игра. Нашата сестра се омъжи за един тип, който е нещо като шпионин. От време на време работи за ЦРУ. Мисля, че Дрю завижда на Кейс. Винаги е смятал, че от него ще излезе страхотен Джеймс Бонд. Но последната ни шпионска мисия жестоко се издъни, моята нова снаха бе арестувана и за малко да напусне Райли. Май трябва да започна от начало. Първо, да си говорим на ти и ме наричай Бран. Всички ми казват така. Не си падам много по Брандън. Той говореше много бързо. Тя не разбираше повечето от казаното от него, но трябваше тутък си да му изясни главното. Кажи на Ди Лука, че хич не ме е грижа какво прави Роджер в затвора. Неговите дългове вече не са мои. Разберете, че сме в проклетия 21 век. Ние сме разведени. Наръгайте го с нож или нещо подобно. Не ми пука, но престанете да ме преследвате. Какво? Тя понечи да избута стола си назад. Чуме. Кажи на шефа си, че ще отида в полицията, ако той отново ми се обади. Тя се изправи, за да си тръгне, но той беше по-бърз.
Наведе се към нея, ръката му се стрелна и се обви около китката й. От докосването му я заля гореща вълна. Той не стегна хватката си, нито се опита да я принуди да седне отново. Ръката му, сключена около нейната, беше нежна, а погледът му омекна. Загазила ли си, скъпа? Защото аз мога да ти помогна. Карли почти му повярва. Можеш да ме пуснеш. Ръката му тутък си се отдръпна, но той продължаваше да се извисява над нея. Тя не беше дребна, но този мъж я караше да се чувства като малко момиченце. Не мога. Моля те, позволи ми да ти обясня. Ще платя обяда и всичко, което е нужно. Аз не съм от хората на Дилука. Той не е мой шеф. Брат ми се мисли за мой шеф, но аз не съм съгласен с това. Той навярно дори ще се опита да ме уволни, задето прецаках плана ни, но човек не може да уволни по-малкия си брат. Той беше прекалено близо, но тя не се чувстваше изплашена или застрашена от него. Думите му бяха почти нежни. Въпреки това Карли знаеше, че инстинктите й често грешаха. Трябва да вървя. Не знам каква е тази история с брат ти, но това не е моя работа. Нека го превърна в твоя работа. Карли, аз те проучих и мисля, че си свястна жена, попаднала в гадна ситуация. Преди 20 години моите родители са били в твоето положение и Патриша Кейн ги е убила. Не искам това да се случи и с теб. Моля те, нека ти обясня. Ако ме погледнеш в очите и ми заявиш, че Патриша Кейн, за която работиш, не е способна на убийство, тогава ще се извиня, задето прекъснах след обеда ти и ще те оставя да си тръгнеш. Ако не можеш да го направиш, моля те да ми помогнеш. Аз не търся отмъщение. Търся справедливост. За моите родители. В тона и поведението му нямаше абсолютно нищо, което да подсказва, че лъже. Този великолепен мъж молеше за помощта й, а тя искаше да му обърне гръб. Годините работа за онази жена и бракът ти с Роджера бяха превърнали в студен и безчувствен човек към всички останали, с изключение на сестра й. Това беше единственият начин, по който можеше да се защити. Трябваше да постъпи разумно и да си тръгне. Карли отстъпи назад, ръката й се отпусна върху облегалката на стола, за да седне. Той незабавно пристъпи и издърпа стола, докато й помагаше да се настани обратно на масата. Явно тя все още беше същата глупачка както преди години и внезапно мисълта й подейства някак си успокояващо. Не беше толкова корава, колкото си мислеше. В мига, в който изникна възможността да помогне на някого, тъпият й задник седна и тя бе готова да постъпи правилно. Хей, добре ли си? Той стоеше над нея, ръката му се спусна, палецът му се плъзна по бузата й, за да изтрие сълзата, която тя не бе осъзнала, че е проляла. Аз не искам да ти причиня болка. Младата жена пое дълбоко въздух. Добре съм. Моля те, разкажи ми историята си, защото и двамата знаем, че тя е способна на всичко. Това беше рисковано. Той можеше да е изпратен тук от самата Патриша, за да провери лоялността на асистентката си, макар че Карли се съмняваше. Патриша беше прекалено самовлюбена и егоцентрична, за да си помисли, че Карли би могла да я предаде. Да, това беше рисковано, но може би щеше да си заслужава. Той се настани срещу нея и взе менюто. Обядът е от мен. Историята е доста дълга. Мисля, че ще се нуждаем и от малко вино. Тя кимна. Определено едно питие щеше да й дойде добре. Звезда, звезда, звезда. Тя беше много по-красива отблизо, когато можеше да вижда нюансите в израженията на лицето и начина, по който очите й светнаха, когато й сервираха виното. Той я наблюдаваше внимателно, попивайки всички малки подробности, потрепване на мускулчета или гримаса, които оформяха личността й. Устните й се извиха нагоре, докато отпиваше от гъстото и ароматно пино ноар, което бе избрала. Браня бе помолил тя да поръча, осъзнавайки, че това беше жена, която рядко вземаше решенията или контролираше ситуацията. Мисля, че ще ти хареса лазанята, която предлагат тук. Не знам как успяват да я приготвят, но винаги е пухкава и лека, каза тя. Сигурен съм, че е вкусна. Малцина са мъжете, които позволяват на жените да поръчват вместо тях. Малцина мъже са толкова страхотни като мен, отвърна той и се ухили, а тя му се усмихна широко в отговор. Ами ако не ти хареса? Бран искаше да я накара да се отпусне. Доколкото знаеше, първият ти брак е бил малък кошмар. Знаеше се, че съпругът ти е мамил, а криминалните му дела едва ли са го направили по-мил и привлекателен. Ще ми хареса.
Първо, всеки, който не харесва лазаня, има сериозни проблеми. И второ, аз с удоволствие ще изям каквото и да сложат на масата пред мен, така че всичко е наред. Отдавна се научих да не се отказвам от храната, защото не ми харесва, което е странно, тъй като по-големите ми братя все ми повтарят, че когато съм бил малък, съм бил много придирчив и капризен по отношение на яденето. Какво се е променило? Изпратиха ме в приемни семейства. Очите й се изпълниха със съчувствие. Често му се случваше да го съжаляват. След като родителите ти са били убити, не си имал роднини, които да се погрижат за теб? Не. Ние бяхме разделени, защото никой не искаше четири деца. По-големите ми братя отидоха в комуна за сираци, а аз и по-малката ми сестра бяхме поети от социалната система. След няколко месеца бяхме разделени, а тя беше осиновена. Опитаха се да осиновят и мен, но имаше някакви проблеми. Бран винаги се бе питал какъв ли би бил животът му, ако бяха позволили на Данвърс да го осиновят. Това звучи ужасно. Тя не знаеше дори половината и никога нямаше да го знае. Някои от приемните родители бяха страхотни. Други не бяха чак толкова готини. Оцелях, но се научих да ценя храната, която ми дават, така че престани да се притесняваш, че няма да ми хареса. А и съм сигурен, че жената, която работи за един от най-първокласните готвачи на Америка, разбира от храна. Тя сбърчи нос и изсумтя, но някак си това я направи още по-сладка. О, Патриша не яде. Нито пък е измислила всички онези рецепти. Тя има персонал. В това има смисъл. Би ми било омразно да знам, че някой толкова зъл може да създаде рецептата и за шоколадова торта. Сестра ми я направи, преди да разбере от чие списание я е взела. Но бедата вече бе сторена, а аз не съм човек, който ще пренебрегне една вкусна торта. Беше ял прекалено малко торти в живота си. За него нямаше празненства за рождените му дни. Смътно си спомняше едно, когато майка му запали свещ и я сложи пред него. Беше някаква огромна торта и той все още помнеше как тя се надвеси над нея, отпуснала ръка на рамото му. Намисли си желание, мой малко бебче. Намисли си желание. Искаше му се тя да не бе умряла. Искаше му се баща му все още да е тук. Искаше му се сега да е на среща с Карли Фишер, защото сам я избрал и е искал да излезе с нея. Съжаляваше, задето смяташе да я използва. И така, защото вярваш, че Патриша е убила родителите ти? Бран забеляза, че в тона й нямаше и сянка на съмнение. Сега тя не седеше на среща му, мислейки го за луд. Тя беше спокойна и хладнокръвно се опитваше да разбере какво става. Или възнамеряваше да събере сведения, които би могла да съобщи на шефката си. Този последен глас в главата му прозвуча ужасяващо подобно на гласа на брат му. Бран беше сигурен, че Дрю и Хач седят някъде наблизо и го проклинат, задето бе изхвърлил слушалката си и нямаше микрофон. Нека и Дрю да разбере какво означава да си безпомощен и зарязан. Мамка му. Нямаше да нагазва в тези води. Това не беше някакво отмъщение към брат му. Искаше да играе много по-честно с Карли, отколкото бяха постъпили Сели, сегашната му снаха. Баща ми беше инженер. Той е разработил кабелна връзка, която е ускорявала предаването на данни в зората на интернета. С помощта на двама прозорливи инвеститори основал компания. Когато им се предоставила възможност да продадат технологията, баща ми се оттеглил, защото смятал, че той може да използва откритието по-добре, отколкото някаква голяма корпорация. Баща ми бил малко мечтател. А това не се е харесало на инвеститорите, нали? Не, не се е харесало. Очите й се присвиха и се впиха проницателно в него. Патриша е натрупала първоначалния си капитал от някакви технологични инвестиции. Ти смяташ, че тя е убила баща ти, за да може компанията да продаде продукта. Точно така. Когато бях на 8, в дома ни избухна пожар. Вратите бяха заключени и залостени, за да не можем да излезем. Най-големият ми брат успя да намери изход и ни изведе в задния двор, където за наш късмет се бяха скупчили съседите. Понякога се чудя дали някой не се е спотайвал в сенките, за да ни довърши. Питам се какво е могло да се случи, ако онези съседи не бяха там. Не мислиш ли, че пожарът е възникнал случайно? Не искам да бъда груба, но децата често си спомнят по-различно нещата от възрастните. Да, той помнеше огъня като чудовище, заплашващо да го изяде жив.
Понякога все още го сънуваше, сънуваше как Дрю го влачи, а когато се обръщаше, виждаше зайналата огнена паст, настъпваща към него. А после тя винаги се превръщаше в истинското чудовище, което бе срещнал, когато беше на 16. Истинските чудовища винаги бяха човешки същества. Разбирам колебанието ти. Ако прочетеш полицейските доклади, което очаквам да направиш, ще откриеш, че те смятат, че баща ми е убил майка ми, а след това се е самоубил, но чак след като е запалил пожара, за да е сигурен, че цялото му семейство ще загине. Тя се наведе напред, любопитството бе ясно изписано върху лицето й. Защо не е застрелил и вас? Добър въпрос, нали? Никой не е отговорил на него. Никога не е установен истински мотив за това престъпление, освен че навярно разсъдъкът му е бил помътен. Макар че той е преминал множество проверки на миналото му и няколко психологически теста само месец преди това. От време на време е изпълнявал задачи за правителството. Виж, Карли, това е истината. Баща ми обичаше семейството си. У него нямаше никаква жестокост и склонност към насилие, независимо какво се твърди в полицейските доклади. Моето реално доказателство за теб е, че 3 дни преди да избухне пожарът, твоята шефка е превела 50 000 долара в банкова сметка в Швейцария, която ние успяхме да свържем с наемния убиец. Сумата, която на времето е поискал, е била 200 000 долара и другите двама основни притежатели на акции в компанията също са депозирали по 50 000 долара в сметката. Някога чувала ли си имената Стратън и Касталано? Очите й се разшириха, доказвайки, че ги бе чувала. Страткаст. Патриша е била инвеститор в началото. Тя е използвала парите от PPP3, за да основе Кейн Корпорейшън. Стивен Касталано умря наскоро. Да, този факт му беше добре известен. Но чак след като се опита да убие брат ми и снаха ми. Събеседницата му леко пребледня и той напълни отново чашата й. Това звучи сериозно. И наистина е. Защо си дошъл при мен? Защото ти си приближена на Патриша. Никой не я познава така добре, както ти. Бран забеляза, че ръцете й леко треперят, пресегна се и ги покри с своите. Всичко е наред. Ако не искаш да помогнеш, няма да те насилвам. Никой от нас няма да те кара да направиш нещо, което не желаеш. Обещавам ти. Затова бе изхвърлил слушалката и бе привел в действие своя план. Не можеше да понесе мисълта, че тази жена ще премине през това, което бе преживяла Ели, не и след като нямаше никаква вероятност краят да бъде същият. Никакъв рицар на бял кон нямаше да отведе Карли Фингър, така както Райли бе направил с Ели. Всичко, което Бран можеше да й предложи, беше честност, може би приятелство. А може би и секс, ако тя го пожелаеше. Определено секс. Но той изпреварваше нещата. Тя се изправи, но той забеляза, че не бе отместила ръцете си. Не знам с какво мога да помогна. Дори не съм сигурна, че е редно да го сторя. Какъв е вашият план? Той се облегна назад, прекъсвайки контакта и остана изненадан колко неприятно му стана. Тя беше топла, ръцете й пасваха в неговите, сякаш бяха създадени да се сгушат там. Не мога да ти разкрия плана, освен ако не се съгласиш да участваш. Разбирам, че това може да не стане. Единствено те моля да не издаваш нищо, ако решиш да се откажеш. Защо го правиш по този начин? Защо се сближаваш с мен чрез някаква агенция за запознанства? Попита Карли. Както казах, брат ми обича да играе сложни игри. Планът му беше да се срещне с теб, да те очарова. По този начин щеше да влезе в живота ти, може би дори да си намери работа на снимачната площадка в шоуто на Кейн и да движи нещата оттам. Устните й се стиснаха в сурова линия и тя се намръщи. Е, можеш да му кажеш, че нямаше да се получи. Възнамерявах да кажа на този тип Дрю, че съм размислила. Не беше ли интересно това? Не го намираш за привлекателен. Тъкмо обратното. Смятам, че е прекалено привлекателен. Абсурдно е, как някой е решил, че той е подходящ за мен. Знаех, че има нещо гнило още щом видях снимката му, но реших, че няма да е толкова грубо, ако лично му обясня, че вече не се интересувам от срещи. Наистина ли? Имаш нещо против самия Дрю или това включва всички мъже? Внезапно чашата й се стори много интересна. От самото начало беше грешка от моя страна да се регистрирам в агенция за запознанства. Направих го само защото сестра ми настоя. Още не съм готова да излизам по срещи.
и може би никога няма да бъда. Първият ми брак беше доста неприятно преживяване. Сега бе време да се върне към нещо, което тя бе казала още в началото. Той можеше да й помогне да се измъкне от тези неприятности. Така щеше да бъде много по-добре. Танто за танто. Бран обичаше везната да е в равновесие. Явно бившият ти все още ти създава главоболия. Кой е Дилука? Тя поклати глава. Това няма значение. Има, ако мога да помогна. Бихме могли взаимно да си помогнем. Какво търсиш? Дълбоко се съмнявам, че тя си води таен дневник, скрит някъде, в който описва своите заговори и пъклените си планове. Тя е внимателна. Не съм сигурна как мога да ти помогна. Тази част беше доста неясна. Щеше му се да може да й обясни точно от какво се нуждаеха, но не бяха напълно сигурни как се пазеше информацията. Тя е притежавала нещо уличаващо Касталано, някакво доказателство за случилото се. Доколкото знам, тримата са разполагали с него. Нещо като застраховка, че взаимно могат да се унищожат, в случай че някой от тях се опита да измами другия. Карли кимна. Това звучи типично за Патриша. Тя трупа и съхранява информация. Винаги казва, че информацията е по-ценна от златото, защото с злато не можеш да купиш всичко. В нейния свят информацията е средство за постигане на целта. Тя пази файлове с данни за всички. Включително и за мен. Искам да видя тези файлове, Карли. Те са строго секретни. Аз нямам достъп до тях. Дори не са тук. Тя ги държи в Лос-Анджелис. А след няколко седмици ти заминаваш за там. Тя се намръщи, сякаш мислеше за нещо неприятно. Да, ще има голям благотворителен прием за набиране на средства и естествено, събитието ще бъде заснето. Но аз съм длъжна през цялото време, докато сме в Елей, да бъда плътно до нея. Този прием ще се състои в къщата й, нали? Разбира се, потвърди Карли и изпухтя нацупено. Патриша трябва да покаже колко е красив домът ти. Но ако си мислиш, че мога да се промъкна в кабинета й, значи си напълно откачен. Тя ще ме държи неотлъчно до себе си през цялата вечер, защото не може да помни имена. И за миг няма да ме изпусне от погледа си. Той имаше план за това. Или по-точно Дрю имаше. Бран просто го бе заместил. Но твоето гадже навярно може да влезе незабелязано. Особено ако му намериш работа като охранител. Или ако можеш да я убедиш да наеме много по-приятна охранителна фирма. Тя обича да уволнява хората. Навярно бихме могли да уредим нещата така, че настоящата и охранителна фирма вече да не е полезна и да я насочим към тази, в която работи моят зет. Някак си не ми се вярва, че тя ще го направи. Мисля, че ще го направи, когато осъзнае каква велика история може да излезе от това. Чувала ли си за филма «Любов след смъртта»? Карли завъртя очи. Кой не го е чувал? И преди да започнеш да ми обясняваш какъв буклук е, трябва да знаеш, че съм го гледала 5 пъти и той е невероятен. Докачлива персона. Запозната ли си с историята, която е в основата на филма? Знам, че жената, написала книгата, се е омъжила за мъж, който е работил за охранителна фирма и е почерпила голяма част от вдъхновението си от техните преживявания. Четох статия за Мак някой си. Мак Кей Тагард. Моят зет е Кей Тагард. Той е бивш морски тюлен, награден за проявена храброст в битка. Представи си един истински герой да е начало на охраната на Патриша Кейн. Представи си какво бихме могли да постигнем ние с подобен достъп. Това беше първоначалният план. Възнамеряваха да използват репутацията на Мак Кей Тагард, за да изкушат Кейн да им осигури достъп. Щом веднъж се внедряха в компанията й, момчетата на Мак Кей Тагард щяха да си свършат работата, при това много добре, а Дрю – своята. Това би могло да сработи, съгласи се Карли. Тя винаги е жадна за публичност. Значи вие търсите някакъв файл, който ще докаже, че Патриша Кейн е наела убиец, за да убие родителите ви? Да. Освен това искаме да разберем кой е четвъртият съучастник. Не знаем името му. Той е останал скрит през последните 20 години. Откъде си сигурен, че е той? Не беше. Би могло да е жена, но обикновено, когато става дума за пари, мъжете са по-безмилостни. Отново онова сладко изсумтяване. Ако прекараш повече време с Патриша, ще се отървеш от тази заблуда. Не знам. Ще трябва да си помисля за това. Поне не го отрязваше веднага. Помисли си. Направи някои проучвания.
А сега ми разкажи за Дилука и как мога да ти помогна. Не можеш, а аз не се нуждая от помощта ти. Той седеше мълчаливо и я наблюдаваше, защото вече бе отправил искането си. Нямаше нужда да го прави втори път. Естествено, много скоро Карли се почувства неловко от възцарилата се тишина. Е, добре. Той е някакъв тип, на който моят съпруг дължал пари. Дължи пари. Човек би си помислил, че след като е попаднал в затвора, ще престане да играе комар. Бран не беше толкова сигурен за това. От информацията, която бе прочел за съпруга й, Роджер Фишер беше от мъжете, които можеха да натрупат сериозен дълг. Защо не ми позволиш да проверя как стоят нещата? Така ще докажа, че мога да ти бъда полезен, Карли. А ако реша да не се правя на шпионин заради теб? Брат му определено щеше да го убие и Бран повече нямаше да има нужда да се тревожи за този проблем. Пак ще ти помогна. Той беше вечният наивник, който умираше да спасява девици, изпаднали в беда. Добре. Името му е Томи Дилука и ми изпраща гадни, заплашителни имейли, в които описва какво ще ми се случи, ако не платя дълга на Роджер. Освен това започна да ми пише и SMS-и. Нямам представа как се е здобил с телефонния ми номер. Бран лесно и за нула време можеше да разбере всичко за Томи Дилука, но щеше да го дава бавно, ще я остави да си мисли, че му е отнело няколко дни. Ще видя какво мога да открия. А ти би трябвало да размислиш. Имам предвид, пак да започнеш да ходиш по срещи. Веждата над лявото и око се изви нагоре. Наистина ли? След всичко случило се, ти мислиш, че отново би трябвало да опитам? Тя беше толкова сладка, когато беше ядосана. Мисля, че никога не бива да спираш да опитваш. Ти си красива жена и някой ден ще намериш мъжа, който те заслужава. Това нямаше да бъде той, но Бран можеше да успее за известно време да я направи щастлива. Смяташ, че ме познаваш толкова добре? Може би заслужавам да бъда сама. Не, не и ти. Я ми кажи нещо. Аз мисля за това от дни. Защо си останала да работиш при Патриша Кейн? Тя заплашила ли те нещо след ареста на съпруга ти? Жената се втренчи за миг в него. Откъде знаеш за това? Аз съм добър в работата си. Която беше да чете докладите от Дрю и Кейс. И може би малко да чете между редовете. Последва кратко мълчание, докато тя очевидно обмисляше дали да говори или не. Патриша трябваше да възстанови имиджа си след като в едно списание публикуваха злостни нападки относно някои нейни бизнес практики. Не, злостни нападки означава, че статията по един или друг начин е била манипулирана. Уверявам те, че всяка дума в онази статия беше истина. Знам го, защото лично проведох разследването. Аз съм този, който даде онази история на журналиста. Той и братята му винаги търсеха начини да стъжнят живота на онези, които бяха убили родителите им. Патриша Кейн ги бе улеснила и той бе получил възможност да я нарани, без да бъде замесено името му. Сега младият мъж се питаше дали не бе наранил и Карли. Би го направил отново. Патриша Кейн наистина експлоатираше онези работнички. Изглежда, че независимо какво бе сторил, жената пред него беше невинна жертва. Трябваше да измисли начин да минимизира нанесените щети. Патриша заплаши да нарани сестра ми, обясни Карли с тих глас. Тя имаше по-малка сестра, която учеше в колеж. Бран разбираше нуждата да защитаваш и да бъдеш защитен. Как би могла да го направи? Съпругът ми я е използвал в измамите си. Сестра ми е проявила голяма наивност и му е позволила да внесе някакви пари на нейно име. Отличен начин да скрие нещо, което негодникът не е искал да бъде намерено. За зла участ на Карли, Кейн беше умна. Тя навярно е съзряла възможността и се е възползвала. Той бе гледал интервюто, в което Карли с сълзи на очи бе разказала на нацията колко добра и благородна с шефката й, колко я е подкрепяла. Онова интервю много успешно бе излъскало имиджа на Кейн. Беше добро представление. И то продължаваше. Бран и братята му щяха да направят своя ход и Кейн щеше да отвърне. Време беше да се сложи край на играта, време беше за мат. Колко още трябва да работиш за нея? Най-малко 2 години, макар че не съм сигурна, че до тогава тя няма да е измислила нещо друго, с което да ме задържи. Някак си не мога да си представя, че Патриша Кейн ще ми позволи да си тръгна. Тя използва хората, докато ги изсмуче до край и чак тогава захвърля празната обвивка. Аз все още съм и нужна. Не и ако тя се озове в затвора.
Той трябваше да направи предложението си колкото се може по-привлекателно. Ако не го сториш в името на справедливостта, направи го, за да намалиш присъдата си. Тя те е натикала в затвор. Аз мога да те освободя. Не, че без моята помощ няма да се справиш. Това беше жена, която се нуждаеше да бъде необходима. Навярно през по-голямата част от времето оставаше невидима и в сянка. Ключът, за да я спечели, бе да й покаже, че той я вижда. Което си беше самата истина. Бран виждаше красотата и издръжливостта й, дори и тя да не ги осъзнаваше. Ти си липсващото парче в мозайката, Карли. Ние от години се опитваме да я унищожим, но не можем да го постигнем без теб. Ти си ни много нужна, затова те моля да ни станеш партньор в тази мисия. Сервитьорката избра точно този момент, за да се върне, понесла поднос с нещо, което ухаеше божествено. Остави чинията пред него и той вдъхна аромата. Беше красив ден, той седеше с великолепна жена и щеше да хапне нещо изключително вкусно. Това беше победа. Нямаше да се тревожи предварително за неприятностите. Те щяха да дойдат, независимо дали Бран щеше да се наслади на този миг, или не. Отдавна го бе научил. За сега нека поседим заедно, да поговорим и да се насладим на следобеда. Повече никакви разговори за мисията, докато не вземеш решение. Разкажи ми за себе си. Тя взе вилицата си. Не знам дали има много за разказване. О, сигурен съм, че можем да намерим тема за разговор. Бран смигна и продължи да се радва на прекрасния ден. Накрая Карли Фингър щеше да се съгласи. Щеше да каже да. Той просто го знаеше. Две. Кажи ми, че си се представил за мен. Очите на Дрю бяха присвити, гласът му се бе снижил до ниско ръмжене, когато 2 часа по-късно Бран влезе през вратата. Той бе изненаден, че никой не го чакаше на паркинга, където бе паркирал пикапа си. Беше шофирал 40 минути при пълна тишина от Сан Агустин до апартамента в Палмкост, където бяха устроили щаб-квартирата си. През цялото време обмисляше проблема с Карли Фишер. Щеше да му е трудно да държи ръцете си далеч от нея. Тя беше толкова нежна, толкова безпомощна и наранена. Харесваше това у една жена. Пробуждаше всичките му инстинкти да я гушне и закриля. Да я излекува. Както не бе успял да излекува Манди. Пропади мисълта, защото макар че го бяха оставили на мира преди няколко часа, сега Дрю изглеждаше готов и изпълнен с желание да се нахвърли отгоре му. Казах и кой съм. Тя не се нуждае от лъжи, а трябва да бъде член на отбора. Главата на Дрю се отпусна назад и от гърдите му се разнесе въздишка на пълно отчаяние. Член на отбора. Мамка му, май тапиш ли се с мен? Мислех, че ти беше член на отбора. Аз съм. И съм последният със съвест. Ти си последният без нито една мозъчна клетка, процеди Хач, излизайки от кухнята с почервеняло от гняв лице. Какво, по дяволите, си мислеше? Имаш ли някаква представа какво направи? Важното беше да остане спокоен. Бран имаше проблеми с гнева, но щеше да докаже, че не изпитва нужда да цапардоса някого. Щеше да бъде спокоен и разумен. Спестих на всички ни доста време. Тя мрази шефката си. Всичко ще бъде наред. Ще разреша един нейн проблем и тя ще ни помогне. Какъв проблем? Попита Дрю. Очевидно бившият ти съпруг е задлъжнял на някакви лоши момчета. Навярно мафията. В очите на Дрю лумнаха гневни пламъци. Мамка му, продължаваш ли да се майтапиш с мен? Не, кой знае какво. Аз ще се оправя. И какво, дявол да го вземе, знаеш ти за мафията и как да се оправяш с нея. Днес Хач бе с пълна сила в играта. Подаването му бе улучило точното място в мозъка на Бран, заплашвайки всеки миг да забули разума му с червената пелена на гнева. Той беше превключил на режим побеснял татко, сякаш бе заловил сина си тинейджер да се измъква от къщи след разрешения час. Или да се занася с мафията. Може да не е мафията. Може да е някой некадърен букмейкър, който иска да докопа малко мандизи и си мисли, че може да заплаши бившата съпруга на клиент да му ги даде. Не знам. Ще трябва да проуча въпроса. Той прекоси ката за хранене и се насочи към кухнята. Апартаментът представляваше голямо отворено пространство с редица прозорци, от които се откриваше великолепен изглед към Атлантика. Е, ако Дрю реши да вдигне шторите. Дрю пое дълбоко дъх и постави дланите на двете си ръце върху бара срещу кухнята, сякаш искаше да са там, за да не ги използва по предназначение. Брат му също имаше някои свои проблеми с гнева.
Кажи ми защо. По обратния път за насам Бран дълго бе мислил за това. Тя не заслужава да бъде използвана. Хач насочи показалец към Дрю. Казах ти. Казах ти го в мига, в който той се запъти към нея, че отново се е проявил синдромът му на рицар на бял кон. Хач се извърна към Бран. Тя не е благородната девица, изпаднала в беда. Тя работи за най-голямата злодейка, която някога съм срещал. Патриша Кейн може да сложи сатаната в малкото си джобче. Наистина ли вярваш, че тя е наела някакъв ангел да работи за нея? Бран вече знаеше за Карли много повече от тях. Сякаш им пукаше достатъчно, за да погледнат под повърхността. Точно заради това той бе постъпил така. Защото Дрю и Хач щяха да я използват и никога дори нямаше да си направят труда да разберат дали тя го е заслужавала. Казах ви, тя мрази шефката си. Тогава би трябвало да напусне, отсече Дрю, сякаш светът беше едно просто място, където всеки избор бе лесен. Бран знаеше по-добре. Кейн е приклещила. Казах ви, че смятам, че я държи с нещо. Оказа се, че когато бившият съпруг на Карли бил заловен да бърка в кацата с меда, се опитал да завлече със себе си и сестра й. Използвал я, за да скрие малко налични. Кейн разбрала и го е използвала като средство, за да принуди Карли да даде онова интервю. Дрю въздъхна и се настани върху високия стол до бара. По дяволите! Интервюто, което е трябвало да стъкми, защото ние разкрихме азиатските и далавери. Дай ми една бира. Изглежда, ще имам нужда. Бира. Ще имаме нужда от скоч. Сигурен съм, че Тагард крие някъде свястното питие. Хач излезе, за да потърси твърд алкохол. Бран грабна две бутилки бира. Той може да остане разочарован. Знам, че Тагард ни даде ключовете за този апартамент, но той е собственост на партньора му. Маккей е много по-праволинеен и твърд по отношение на принципите си, отколкото големия так. Като стана дума за Тагард, Карли мисли, че при подходящи обстоятелства Кейн може да смени охранителната фирма. Склонна е да вярва, че шефката и ще избере Маккей Тагард, тъй като са добили известност заради филма. Бран отвори едната бутилка и я подаде на Дрю, задържайки другата за себе си. Въпреки, че бе поръчал вино с Карли, не си падаше по виното. През последните 10 години той бе посещавал най-добрите ресторанти, но така и не се бе превърнал в гастроном. Приятно му беше да наблюдава как Карли се храни. Харесваше му как тя затваря очи, наслаждавайки се на всяка вкусна хапка. Беше се запитал дали се чука по същия начин, както се храни. С увлечение, отдаденост и жарка страст. Ти си разкрил нашия план. Нямаше начин да пропусне раздразнената нотка в гласа на Дрю. Бран не бе имал намерение да го прави, но тя се бе заинтересувала. Той свира мене, сякаш не беше нещо важно. Трябваше да й обясня в какво се забърква. Но не съм разкрил всички подробности. Очертах само общия план. Бутилката на Дрю се стовари с трясък върху барплота. И нито за миг ли не ти хрумна, че тя може да изприпка право при шефката си и да изнесе цялата информация за плановете ни? Чува ли си някога термина елемент на изненада? Защото вече изгубихме това предимство. Не мисля така. Бран запази спокойствие. Той беше там. Той се бе срещнал с Карли и я бе преценил. Както казах, тя не питае нито капчица обич към Кейн. Или е добра актриса? Не, изобщо не е. Можеше да се обзаложи, че е много лоша актриса. Дрю се наклони напред, погледът му пронизваше като лазерен лъч. Бран, не можеш да спасяваш всяка жена, която срещнеш. От отговора го избави Хач, който се върна с бутилка с кехлибарена течност в ръка. Очевидно Маккей не беше толкова отявлен трезвеник, колкото изглеждаше. Слава богу! Този скоч е достатъчно стар, за да гласува, рече Хач, отправи се към шкафа и извади чаша. Ще трябва да решим какво, по дяволите, ще правим сега, след като Бран тотално издъни плана ни. Ръката на Бран се стегна около бирената бутилка. Не съм го издънил. Аз го спасих. Тя възнамеряваше да каже на Дрю, че е размислила. Ако не бях отишъл при нея, 5 минути по-късно тя щеше да си е тръгнала. Дрю се намръщи. Защо ще ме разкарва? Тя се съгласи да се срещнем. Нима щеше да ме отсвири заради снимката, но аз изглеждах добре на онази снимка. Мия помоли свой приятел фотограф да я направи. Носех напълно прилични дрехи. Ели ги избра. Аз го накарах да се изтупа и така нататък, саркастично подметна Хач и се ухили самодоволно.
Дрю размаха среден пръст към своя бизнес партньор, преди отново да насочи вниманието си към най-малкия си брат. Сериозно, аз изглеждах добре на онази снимка. Лицето ми беше симетрично. Светлината не беше силна. Усмихвах се по онзи начин, както ми каза Райли, така че да не приличам на хищник. Дрю винаги изглеждаше така, сякаш се кани да разкъса някого на части. В брат му имаше някакъв стаен мрак, който явно караше доста жени да си плюят на петите. Разбира се, привличаше по-авантюристичните. Доколкото Бран бе осведомен, сексуалният живот на Дрю включваше поредица от не особено чести свалки за една нощ и една дълга връзка, която можеше да бъде наречена само сексуална, заради студената си практичност. Той беше секси гений, който често се потапяше в света на програмирането и бизнеса. Още една причина, за да не се получи с Карли. Тя щеше да усети неговия студ. Карли се нуждаеше от малко топлина в живота си. Тя мисли, че си твърде привлекателен за нея. Ако не сложеше край на това, те щяха да започнат да обсъждат прическата на Дрю или позата му. Брат му щеше да анализира отхвърлянето до второто пришествие и нямаше да стигнат до същността на въпроса. Това е доста обезсърчително. Обикновено не карам жените да побегнат, докато не си отворя устата. Дрю направи заявлението без грам ирония. За брат му това беше просто факт. Тогава доста се разбягват, съгласи се Хач. Дрю не му обърна внимание. Защо тя ще си мисли, че съм твърде привлекателен? Карли не смята, че двамата си подхождате. Дрю остана притихнал за секунда, като че ли се опитваше да проумее казаното. Технически, аз се уверих, че двамата си пасваме във всяко отношение. Всъщност, ние бяхме една многообещаваща двойка. Имаме практичен подход към любовта и секса. Аз само промених някои факти за себе си. Казах, че се интересувам от архитектура, за да съм в тон с любовта и към дизайна. Не излъгах. Наистина намирам архитектурата за очарователна, само че в областта на програмирането, не в строенето на сгради. Освен това казах, че се интересувам от нещо, наречено находки от Flea Market 4. Всъщност нямам понятие какво означава това, но то бе последното, което ни събра. Брат му винаги търсеше логичното обяснение. Тя мисли, че не е достатъчно секси за теб. Дрю се намръщи. Тя е много привлекателна. Съотношението между обиколката на талията и ханша е почти перфектно и има много хубав бюст. Намирам лицето и за доста симетрично. Точно заради това жените бягат през глава, братко. Според Бран, Дрю прекарваше прекалено много време в преследване на могъществото и властта и твърде недостатъчно в гонене на жени. А могъществото и властта не означаваха нищо без жените. Тя е готина. Тя е секси. На жените не им харесва да ги наричат симетрични. Дрю отвори уста, за да възрази. Бран побърза да сложи край на тази полемика. Не желая да слушам лекция относно биологичните повели, които ни тласкат да се чифтосваме. Истината е, че Карли има чувствено тяло, но тя работи в индустрия, в която господстват нездравословни идеали. Тя никога няма да бъде плоска като дъска и това я прави несигурна, което именно е причината да те отсвири. Как щеше да се справиш с ситуацията? Не знам, призна Дрю. Не бях взел предвид подобна вероятност. Затова първия път изпратих Райли. Райли е чаровникът в семейството. Не смяташ ли, че... Бран изпъшка. Само на Дрю можеше да му хрумне подобно нещо. Не, не смятам, че съпругата на Райли ще иска той да се закача с мадами по интернет, за да можем да си отмъстим. Но Дрю не се отказваше. Ели е много благоразумна. След 2 часа имам среща с нея. Бихме могли да поговорим за това. Никоя жена не е чак толкова благоразумна, изтъкна Хач. Повярвай ми, Бран има право за това. Попитай Ели дали Райли може да флиртува с асистентката на Кейн, за да се докопа до нея, и тя на часа ще ти извие врата и ще ти откъсне топките. И дори не си и помисляй за Кейс. Мия няма да позволи на съпруга си да се занася наоколо, дори и в името на отмъщението. Виждаш ли, ето за това не съм се оженил. След сватбата нямаш право на мнение по никакви въпроси и очевидно топките ти са вързани за чантата на жена ти или нещо подобно. Дрю поклати глава. Няма да се обаждаме на никого. Тези двамата слушаха ли го изобщо? Изглежда, винаги е било така. Той беше невидимият в семейството. Дрю беше геният. Райли беше чаровникът. Мия притежаваше устрем и решителност, а Бран.
Бран винаги беше загубеният, след когото всички трябваше да разчистват. Не и този път. Аз се справих с положението. Ще се оправя с Карли. Вече имам връзка с нея. Връзка. Внезапно погледът на Дрю се изостри като на ястреб и той го впи в него. Имам предвид, че осъществих контакт и тя има телефонния ми номер. Хач поклати глава. Не, нямаше предвид това. Ти вече си се забъркал емоционално с тази жена, а ние не знаем нищичко за нея. Знаем хиляди неща. Разполагаме с огромен файл с информация за нея. Тя не е лошото момиче. Фактът, че можеш да го заявиш, без да ти мигне окото, е достатъчен, за да те изпрати обратно в Остин още днес, изрече Дрю с свъсени вежди. Никъде няма да заминавам. Очите на Дрю се присвиха. Ще заминеш, ако ти кажа. Хадж вдигна ръка. Престанете и двамата. Бран прецака плана, но може и да има право. Ти нямаше да знаеш как да се справиш с жена, която те отхвърля. Нямаше да проумееш причината и щеше да събудиш подозренията и да я накараш да застане на штрек. Бран, наистина ли вярваш, че тя няма да отиде право при Патриша и да й разкаже всичко? Той нямаше подобно усещане. Не смятам, че ще го направи. Дрю завъртя очи. И това го казва тип, който вярва, че проститутките наистина са невинни млади жени, които се опитват да се издържат, докато следват в колежа. Хей, отново се намеси Хач. Трябва ли да ви разтървавам? Държите се като 5-годишни. Имаме промяна в ситуацията и трябва да се приспособим. Бран е този, който има връзка с набелязаната цел. Тя не е набелязаната цел. Не му харесваше да слуша да говорят по този начин за нея. Виждаш ли? Процеди Дрю многозначително. Чудесно, тя е прекрасна млада жена, която се надяваме да работи за нас, заключи Хач, преди да съсипе изказването си с завъртане на очите. Не ни остава нищо друго, освен да чакаме. Предполагам, че си й дал известно време, за да помисли върху предложението ни. Да, това е голямо решение. Не можеше да я принуди веднага да каже да. След всичко, което бе преживяла, Карли беше предпазлива жена. Не, тя трябва да взема решение. Дрю остави шумно бутилката върху барплота. Аз щях да я държа по-далеч от цялата история. Не съм някакво чудовище. Щях да измисля начин да ме приеме. Имам достатъчно мозък. И щях да постигна всичко това, без да се привързвам към нея. А сега само гледай. Той, както обикновено, ще надене блестящите доспехи на галантен рицар и всичко ще отиде по дяволите. Преди Бран да успее да се защити, Дрю се отправи към спалните в задното крило. Остави го, рече Хач. Освен това знаеш, че е прав за теб. Ти не мислиш разумно, когато става дума за жени. Е, затова пък Дрю изобщо не изпитва нищо към тях. Понякога брат му приличаше повече на робот, отколкото на човек. След това, което се случи с Ели, не бих могъл да понеса да стоя с скръстени ръце и да позволя историята да се повтори. Не е редно. Не знам за това, но разбирам твоята гледна точка. А сега и ти разбери неговата. Той вече беше принуден да наблюдава как единият му брат попада в опасна ситуация. Смяташе да се справи сам не защото те мисли за неспособен да изпълниш задачата. Направи го, защото не искаше ти да пострадаш. Съмнявам се в това. Брат му често мислеше, че той е слабото звено. Това е твой проблем, не на Дрю. Той ти е възложил големи отговорности в компанията и ти има доверие. Ти си единственият, който смята, че не си достатъчно добър. Дрю се опитва да те защити. Не можа да го направи, когато беше още хлапе, и сега прекалява. Такъв си е Дрю, това е начинът му да се справя с проблемите. Затова брат ти е разтревожен и разстроен, че ти си този, който ще влезе в леговището на лъва. Ако тя се обади. Ще се обади. Господи, надяваше се да го направи. Откъде си толкова сигурен? Тя се заинтересува. Не само от историята. Бран дяволски добре знаеше кога една жена се интересуваше от това, което би могъл да направи за нея. Имаше нещо в начина, по който го бе погледнала, беше се навела към него. Той бе прекарал години да изучава начина, по който жените откликваха в интимните моменти и в ежедневието. Това му подсказваше как може да им достави удоволствие, кое ги правеше щастливи и кое ги превръщаше в лед. Карли Фишер може и да го отричаше, но тя искаше мъж, който да й бъде истински партньор, който да й помогне. Тя беше сама и мъжът, който я убедеше,
че не е нужно да продължава да е самотна, щеше да я спечели. Тя щеше да бъде лоялна към този мъж и да го последва навсякъде. Той не можеше да бъде този мъж, но двамата можеха да постигнат взаимно удовлетворение. Той щеше да й помогне. Тя щеше да му върне жеста, а после всеки щеше да поеме по своя път, доволен, че е опознал другия. Поне на теория, това беше начинът да се получи. Това бе начинът, по който се бяха развили всичките му връзки. Бран се озоваваше в леглото с някоя мила дама, а сетне се опитваше да оправи нещата, за които тя се нуждаеше от помощта му. Бе измъкнал едно момиче от неприятна ситуация, като и бе намерил работа в един от филиалите на 4Л. Помогнал беше на жена с клиент, станал прекалено обсебен от работата и като еротична танцорка. Бе спасил и много други по различни начини, давайки им заеми или помагайки им да се преместят, но винаги успяваше да ги направи щастливи и ги оставяше доволни, че са го познавали. Щеше да направи същото и за Карли. Щеше да я закриля. Щеше да й помогне. Ако тя му позволеше, щеше да спи с нея и да й даде толкова удоволствие, колкото тя можеше да понесе. Щеше да й покаже, че не всички мъже са негодници, а когато дойдеше времето да си тръгне, тя щеше да бъде готова да намери единствения. Забран нямаше единствена. Отдавна го бе разбрал. Ти честно ли си мислиш, че можеш да се справиш с ситуацията, без да хлътнеш по-надълбоко по онази жена? Попита Хач с неприкрит страх от отговора. Сигурен съм, че мога. Въпреки това, в което всички вярват, аз никога не се задълбочавам прекалено. Знам докъде да стигна. Животът ме е научил колко тежки могат да бъдат последствията в противен случай. Хач кимна. Добре тогава. Предполагам, че трябва да чакаме. Бран отпи щедра глътка от бирата и се помоли Карли да не ги накара да чакат твърде дълго. Звезда, звезда, звезда. Карли се втренчи в екрана на лаптопа, ненавиждайки начина, по който сърцето й се сви при мисълта какво бе преживял онзи прекрасен мъж, когато като малко дете е бил завинаги откъснат от единствения дом, който бе познавал. Един ден Брандън Лолес е бил обичано дете, а на следващия, самотен и изоставен в един свят, който не е могъл да разбере. Самата тя не бе имала най-щастливото детство. Баща изневеряваше на майка и се ожени за колежка в работата си. Известно време се бе изживявал като татко за почивните дни, но после новата му съпруга му роди дете и посещенията станаха все по-редки. За последен път бе видяла баща си преди години. Но поне имаше сестра си. Брандън си е нямал никого. Разбира се, всичко го имаше в интернет. Тя дори откри статия, в която имаше интервю с Патриша Кейн. Шефката й окайваше загубата на Бенедикт Лолес и блестящия му ум. От думите й се повдигна. Карли съвсем ясно си представи как Патриша внимателно ги бе подготвила. Загубата на Бенедикт ще се отрази върху бъдещото развитие на технологиите. Геният му можеше да се сравни единствено с лудостта му. Ние трябваше да го забележим. Той е имал различни проблеми с гнева, но се боя, че всички го отдавахме на артистичния му темперамент. Никога не сме си представяли, че ще убие прекрасната си съпруга и ще се опита да погуби собствените си деца. И макар да скърбя за гения, който загубихме, душата ми не може да не е изпълнена с гняв заради стореното от него. Никога няма да си простя, задето не прозрях на какво е бил способен. Празни приказки. На Патриша не й пукаше достатъчно за хората, за да скърби истински за тях. С едно единствено изключение. И никога до сега не бе видяла тази жена да изпитва дори момент на вина или угризение на съвестта. Карли бе прекарала след обеда, взряна в екрана на компютъра, питайки се дали наистина смята да се обади на номера от визитната картичка, която Брани бе оставил. Как изобщо можеше да го обмисля? Това беше пълен абсурд. Тя не беше някаква шпионка. Младата жена се облегна назад и въздъхна. Най-умният ход беше да излежи присъдата си. Имаше още 2 години, преди сестра й да бъде в безопасност. Защо трябваше да помага на някакво семейство, което не познаваше? От това, което бе узнала за семейството на Бран сега, те не се нуждаеха много от чужда помощ. Бяха безобразно богати, след като бяха основали една от най-големите софтуерни компании в света. Всички използваха тяхната софтуерна защитна система, по-настоящем внедрена в почти всяка корпорация. Тя се зачуди какво ли щеше да си помисли Патриша, ако знаеше, че децата на Лолес са станали толкова могъщи. Това беше причината по-настоящем да имат различни фамилии.
Брандън Лан беше официалното законно име на Бран. Тя бе сигурна, че ако някой попиташе, Бран щеше да каже, че са го направили, за да загърбят миналото. Но Карли смяташе, че са го направили по съвсем различна причина. Бяха го сторили, за да не се набиват на очи. Бяха постъпили по този начин, за да не могат враговете им, когато чуят името Лолес, да застанат на щрек. Как трябваше да постъпи? Погледът ти попадна върху мобилния и телефон, не служебния, за който Патриша плащаше. Естествено, беше принудена да има два. Един за личните обаждания и един само за Патриша. Той беше последният писък на модата в мобилните технологии и непрекъснато звънеше. Това беше единствената вечер в месеца, когато мълчеше, защото Патриша я прекарваше с съпруга си. Ежемесечните им вечери бяха свещени и никой не биваше да ги безпокои. Една нощ за целия месец, която тя посвещаваше на своя любим. Да, доста красноречиво доказателство за горещите чувства помежду им. Личният ти телефон беше сравнително евтин, тъй като и без това много не го използваше. Само двама души се обаждаха на него. Карли се стараеше през повечето време да го оставя у дома си и беше защитен с парола. Освен сестра, имаше само още един човек, с когото тя редовно разговаряше, и никак нямаше да е разумно Патриша да узнае тази пикантна информация. Шелби Гейтс, журналистка и активистка, която понастоящем пишеше биография на Патриша Кейн без нейно знание и одобрение. Първите няколко пъти, когато тя и се бе обадила, Карли бе отказала да й помогне, а накрая само й даде съвсем оскъдни насоки къде да търси, защото знаеше, че Патриша отново се бе върнала към старите си номера да експлоатира работничките от третия свят, макар че този път го правеше много по-внимателно. Тя имаше удобно прикритие, тъй като използваше други компании, чрез които наемаше работна ръка. Фактът, че шефката и все още успяваше да се измъкне необезпокоявана от всичко това, я накара да отговори на обаждането на Шелби и да й даде името на един особено недоволен служител на Кейн Корпорейшън. Още повече, че Шелби възнамеряваше да даде всички приходи от книгата на фонд, който бе основала, за подпомагане на работниците, пострадали заради ужасните условия в фабриките, произвеждащи продуктите на Кейн Корпорейшън. Книгата навярно щеше да донесе милиони на Шелби, но Карли вярваше, че тя щеше да ги дари. Шелби беше от жените, които не се интересуваха от пари или слава. Нейната цел в живота бе да направи този свят по-добро и различно място за живеене. Шелби Гейтс знаеше почти всички най-важни неща за Патриша Кейн. Освен това бе станала близка приятелка на Карли. Дали тя не би могла да я осветли малко по въпроса? Карли взе телефона и набра номера. На западния бряг не беше толкова късно. Разбира се, навярно по това време на деня Шелби вечеряше. Щеше да остави телефонът да звънне три пъти и сетне да затвори. Това щеше да е знак да остави нещата такива, каквито са, а следващия път, когато се обади на Шелби, двете щяха да побъбрят за последните модни тенденции или какво са гледали по телевизията. Шелби вдигна при първото позвъняване. Здравей, Карли. Нали се бе помолила за знак? Моля те, кажи ми, че не си записала номера ми в телефона си. Не. Запомних го. Какво става? Много се радвам да те чуя. Беше минало известно време от последния им разговор и Карли се чувстваше малко виновна за това. Извинявай, тук винаги е такава лудница. Макар че след няколко седмици пристигам в Елей. Надявах се, че може да намерим малко време, за да се срещнем. Би било страхотно. Шелби звучеше искрено зарадвана. Ще намеря подходяща дегизировка. Мисля, че от мен ще излезе прилична бременна блондинка. Това навярно ще е най-близкият ми досег с истинската бременност. Май трябва да започна да излизам с мъже. Кажи как мина срещата с секси суперготин. Как беше името му? Дрю. От тук нататък нямаше да позволява на Мери да знае кои са приятелите й. Сестра ми е взела името ти от този телефон, нали? Тя е много сладка. И се тревожеше за теб. Тя просто смята, че трябва повече да се забавляваш. Както и аз. Не ти се обадих, за да говорим за моята среща. Беше малко странна и аз не знам дали искам отново да се видя с него. Това не беше вярно. Дяволски добре знаеше, че искаше да го види, но не бе сигурна дали трябва. Обадих ти се за нещо друго. Кажи ми, че си напуснала кучката и искаш да дадеш публично интервю. Няма да я напусна.
По линията се разнесе въздишката на Шелби. Някога ще ми кажеш ли с какво те държи? Имам някои подозрения, но те смятам за моя приятелка и не съм се разровила по-надълбоко. Благословена да е Вселената за малките й дарове. Може би някой ден. Как мина интервюто с Луис? Луис Смит организираше публичното представяне на продуктите на компанията на Патриша, преди тя да го уволни, задето не бе присъствал лично на едно събитие. Точно тогава съпругата му раждаше. Ако искаш да останеш да работиш за Патриша Кейн, не можеш да поставяш на първо място децата си. Той се оказа златна мина, отвърна Шелби през смях. Наистина я накара да заприлича на злата вещица от Запада 5. Имаш ли нещо друго за мен? Трябва да бъдеш много внимателна. Не, имам един въпрос. Какво знаеш за това, как Патриша е натрупала първоначалния си капитал? Доста. Защо? Любопитна съм. Ти никога не си любопитна, но си предпазлива, затова предполагам, че няма да ми кажеш. Аз ти дължа огромна услуга и както казах преди малко, ние сме приятелки. Така че можеш да ме питаш за всичко. Макар че харесваше Шелби и вярваше, че е една от добрите, Карли не се доверяваше на никого, когато ставаше дума за Патриша. Вярваше на Шелби повече, отколкото на всеки друг, затова бе говорила с нея за работата си. През годините двете се бяха опознали и тя бе започнала високо да я цени. Искам да знам за първата й компания. Става дума за събития от преди 20 години. Били са само няколко инвеститора, нали? По линията се разнесе шумолене на листове и Карли си представи как Шелби седи на бюрото си и работи, докато вечеря. Това беше една от причините, поради които Карли й помагаше. Двете много си приличаха. Да, били са петима инвеститори, но единият всъщност не е вложил много пари. Той е бил мозъкът зад компанията и е допринесъл най-вече с труда и познанията си. Бенедикт Лолес. Истински гений. Открих в списанията няколко статии за съдбата му. Очевидно напрежението му се е отразило и той е превъртял. Убил съпругата си и подпалил дома им, точно преди компанията да стане публична. По дяволите, трябвало е да изчака, защото компанията е спечелила ужасно много пари. Той нямаше ли деца? Карли не смяташе да споделя факта, че днес бе говорила с едно от тях. Имаше въпроси, които се нуждаеха от непредубедени отговори, но нямаше да издаде семейство Лолес. Четири деца. Три момчета и едно момиче. Те получили ли са дял от продажбата? В крайна сметка родителите им трябва да са притежавали акции от компанията? Това беше парчето, което, според нея, не пасваше. Онези деца би трябвало да са били милионери. Дай ми секунда. Децата са били прецакани, но в момента не си спомням защо. Тук някъде имах проучване. Не съм прочела купищата информация за ранния бизнес. Първо се съсредоточих върху по-скандалните неща. Нали се сещаш, всичките й афери и фактът, че като тинейджерка е била арестувана за пиянска свада. Открих няколко нейни снимки, на които прилича на истинска уличница. Обикновено не бих ги използвала, защото не обичам да вадя наяве кирливите ризи от личния живот на хората, но след статията и за упадъка на моралните ценности в нашата страна трудно мога да подмина една нейна снимка, на която е с мини поличка, едва прикриваща котенцето й. И нека ти кажа още нещо, младата Пати не си е падала по бельото. Почакай, ето го. По линията настъпи продължителна пауза. Това обяснява всичко. Мамка му. Какви шибани кучи синове. В договора е имало така наречената морална клауза. Това звучеше типично за Патриша. Значи, ако Бенедикт е нарушил моралната клауза, извършвайки престъпление, неговите акции стават собственост на останалите акционери? Аха, последния път, когато проверих, убийството се считаше за престъпление. Те са откраднали акциите от онези деца. Успели са да го направят, защото те не са имали близки, които да ги защитят. Леле, знаеш ли, никога не ми е хрумвало да ги интервюирам, защото се съмнявам, че те дори си я спомнят. О, те много добре си спомняха Патриша Кейн. Сигурна съм, че са продължили напред с живота си. Ами, ако смяташ ставането на един от най-младите милионери за продължаване напред с живота, тогава, да, подозирам, че поне един от тях го е сторил. Не съм обърнала особено внимание на Андрю Лолес, защото честно казано не съм се замислила през какво е преминал. Само си помисли. Останал е без нищо, но въпреки това си е проправил път до върха. Що за човек е способен на това?
Той е нещо като загадка. Не дава интервюта, страни от медиите. Има само няколко негови снимки. Интересен мъж. Не знам какво е станало с другите двама братя и сестрата. Андре Лолес очевидно беше единственият, който бе запазил името си. Наистина изглежда интересен. Кои са останалите инвеститори? Хехме, Стратън, Касталано, Кейн и Хачард. Би трябвало да познаваш първите двама. Що се отнася до Бил Хачард, на времето той е бил голяма работа. Бил е брилянтен, когато ставало дума за инвестиционна стратегия. Някои хора го наричат мирас, защото всичко, до което се докоснал, се превръщало в купчини и купчини злато. Напуснал е публичната сцена 2 месеца след ППП-6. Според слуховете е бил дълбоко емоционално разтърсен от случилото се с Бенедикт Лолес, а на времето се е носил и един още по-отвратителен слух, че е бил любовник на Айрис Лолес. И така той за дълги години изчезнал от бизнеса, за да се появи отново драматично на сцената като изпълнителен директор на 4L Software. Твърди се, че когато Дрю Лолес е искал да основе компанията си, не е могъл да намери инвеститори. Сега го разбирам, тъй като не е разполагал с никакви налични пари, за да гарантира успеха на начинанието. После се появява Хачард, който успява да намери нужния капитал и както се казва, останалото е история. Самият той представлява интересна история. Ако изобщо някога успея да напиша тази проклета книга, ще трябва да проуча и него. Бих искала да знам какво е правил през всичките тези изгубени години. Карли бе сигурна, че историята му наистина е много интересна, но не беше тази, за която искаше да знае. Братята и сестрата Лолес определено смятаха, че Патриша Кейн е била един от конспираторите. Знаеш ли още нещо? Имам някакви бележки. Наследих тази история от друг журналист. В бележките му се споменава един любопитен факт, който той е открил в някои вътрешни документи, а именно, че Бенедикт Лолес е бил силно против да се продава неговата технология. Според тези бележки е имало голяма разправия между членовете на борда дали трябва или не трябва компанията да стане публична. Лолес и съпругата му са искали да остане частна, за да могат да контролират използването на технологията. Той е бил до някъде мечтател и идеалист. Не ти ли се струва странно, че един мечтател и идеалист се е превърнал в убиец? Мъжете поначало са странни същества, приятелко. Разбира се, като се замислиш, спорът до някъде е бил уреден доста ловко и чисто. И под чисто нямам предвид, че не е било кърваво, но битката е приключила. Не са останали Лолес, които да се борят с борда. Хей, не смяташ, че е било нагласено, нали? Точно това възнамеряваше да попита по-деликатно. Не знам. Ужасно удобно, не мислиш ли? Гласът на Шелби стана тих, сигурен знак, че усилено мисли. Като начало не разбирам защо изобщо са имали спор. Не са ли могли останалите инвеститори просто да обединят гласовете си срещу него? Той е контролирал само 20% от компанията. Това беше още нещо, което не й бе ясно. Ще трябва да погледна в договора, но мисля, че той е контролирал всичко, произведено извън компанията. Онази конкретна технологична разработка е била нещо, върху което той е работил още като тинейджер, докато си е играл на компютъра на баща си в сервиза. В такъв случай патентът е трябвало да бъде наследен от децата му, които не са разполагали с адвокат, който да защитава интересите им, изтъкна Шелби. Онези деца незабавно са били погълнати от социалната система. Те просто са се опитвали да оцелеят. Не са знаели абсолютно нищо за договори или патенти. Договорът на Лолес бил железен, но някой е смятал, че е бил справедлив. Съмнявам се, че съпругата на Бенедикт Лолес би му позволила да го подпише, ако е мислила, че не е. Тя е била юрист. Не била практикувала от години, но все пак сигурно е знаела как да тълкува един договор. Гадост. Сега ще се наложи да изчета цяла камара договори. Мразя да чета нещо, в което няма готина любовна сцена. Сещаш се какво имам предвид, нали? Знам, че понякога говориш като откачена, отвърна Карли, но не можа да сдържи усмивката си. Нямаш си и представа колко си права, сестро, съгласи се Шелби. Но мисля, че си надушила нещо. Лолес са били готови за битка. Останалите инвеститори са искали парите си, а по този начин дори не се е наложило да ги делят. Подяволите! Това може да се окаже още по-голяма история, отколкото съм си представила. Сложи спирачки на конспиративните теории.
Аз просто се заинтригувах. Чух някой да споменава старите партньори на помена след погребението на Стивън Касталано, на който Патриша присъства. Пълна лъжа. Карли не беше там, но имаше нужда от извинение, задето бе повдигнала темата. Стана ми любопитно как е започнала бизнеса си. Когато заговори за това, тя винаги твърди, че била бизнес дама, озовала се в ярост на надпревара за могъщество и богатство и основала Кейн Корпорейшн, за да се измъкне от този порочен кръг. Исках да знам дали е вярно. Всъщност, нищо, което излиза от устата на тази жена, не е безспорен факт. Кейн Корпорейшн представлява точно компания, която яростно се бори за могъщество и богатство. Не съм мислила наистина да се връщам в миналото и да се ровя в предишния и бизнес. Винаги съм била фокусирана върху Кейн Корпорейшн. Сега виждам, че миналото може да крие голям потенциал. Подходила съм погрешно към цялата история. Търсех възможно най-сексапилния ъгъл. Сексапилен. Нямаше нищо сексапилно в шефката й. Това е думата, която използваме за история, която може да предизвика голям обществен интерес. Тъкмо заради това пиша тази неофициална биография. Патриша Кейн е голяма знаменитост, но и много противоречива личност. За някои тя е полезна съветница, законодателка на добрия вкус в домакинството, но други я смятат за грубиянка, опитваща се отново да завреже ните в кухнята. Тя е въплъщение на домашния уют, така че да се докаже, че всъщност е един нарцисист, е секси идея. Но я си представи, че е била нещо много по-лошо. Тази история с бизнеса и си заслужава да се проучи. Не мога да я побера в една снимка или няколко параграфа, затова досега избягвах темата, но ти може да си попаднала на нещо. Нищо не знам за това. Тя е откраднала огромно богатство от 4 бездомни деца, наскоро загубили родителите си. Онези инвеститори са работили заедно и въпреки това нито един от тях не се е намесил, за да помогне на осиротелите деца. Що за чудовища са били? Те са изградили бъдещето си, благодарение на Бенедикт Лолес и въпреки това не са отделили дори стотинка, която да вложат в фонд за децата. Нещо в страстта в гласа на Шелби накара Карли да зададе въпроса, който винаги бе искала. Знаеш, аз никога не съм те питала защо си решила да се заемеш с този проект. Това лично ли е? Да не би тя по някакъв начин да те е наранила? Шелби остана мълчалива за миг. Не мога да понасям безпардонните грубияни, а тя е отличен пример за такъв. Тя подтиква жените да се съревновават помежду си, при това не за нещо, което е важно. Тя ни кара да се чувстваме като някакви буклуци, защото домовете ни не са идеални или защото една вечер в седмицата купуваме готова храна, тъй като се чувстваме твърде уморени, за да готвим. Тя винаги се възползва от нашата несигурност, за да се издигне и открои в очите на обществото. Патриша Кейн е като всяко пораснало зло и жестоко момиче, превърнало се в отделно, силно оръжие. Тя е олицетворение на смъртоносния женски вариант на трансформер и аз мисля, че би било добре да я смъкнем от пиедестала й. Струваше и се, че тук имаше нещо повече от обикновена социална справедливост, но Карли реши да не я притиска повече. Предполагам, че няма начин да ми разрешиш да хвърля един поглед на тези твои проучвания, отнасящи се до бизнеса на Патриша. По линията настъпи мълчание. Имаш ли някаква представа какво голямо доверие ще ти окажа? Ако Кейн някога подочуе какво правя, ще се опита всячески да ми затвори устата. Слава Богу! Тя се нуждаеше от повече информация, отколкото се бе здобила. Трябваше да разбере какво се бе случило. Щеше да бъде много по-лесно да се откаже и просто да не се обади на Бран. След 2 години можеше да напусне и всеки да продължи по пътя си. Това няма да се случи. Тогава защо не можеше да го направи? Защо седеше тук, гледаше снимките на една мъртва двойка и се питаше дали е нейна отговорността да помогне на децата им сега, когато вече са пораснали хора? Дали защото Браня бе накарал да пожелая отново да бъде онази жена, която беше преди да се омъжи, преди да започне да работи за Патриша Кейн? Онази Карли никога не би се поколебала. Онази Карли щеше да бъде кръстоносецът, опитващ се да поправи стореното зло. Добре, копие на файла е изпратено до личния ти имейл, каза Шелби след минута. Знаеш ли, за жена, която твърди, че обича работата си, ти полагаш твърде много усилия, за да не открие нищо шефката ти за личния ти живот. Като че ли изобщо имаше такъв? Просто съм много внимателна и не желая да рискувам или да допусна грешка.
И много ти благодаря, Шелби. Ако открия някой друг, с когото да говориш, ще го свържа с теб. Аз ще поема по моята нова следа в разследването. Благодаря ти, задето ме накара да прочета договорите и патентите. Пфу. Карли отново се усмихна. Шелби може и да предпочиташе по-пикантните подробности, но тя определено щеше да бъде много старателна в проучването си. Пак заповядай. Моля те, кажи ми, ако откриеш нещо. Знаеш ли, никога не съм те питала защо първият журналист се е отказал от историята. Направил е всички проучвания, а след това ти е предал материалите. Това не ми се струва много умно. Джон беше най-умният мъж, когато съм познавала. Той беше блестящ и не ми е предал проучването си. Аз го наследих. Той беше мой брат и загина при автомобилна катастрофа. Съжалявам. Карли не знаеше какво би правила, ако нещо се случеше на Мери. Да, аз също, рече Шелби тихо. Колата му катастрофирала малко след като интервюирал Патриша Кейн. Той се опитвал от месеци да установи личен контакт с нея, но в онзи ден тя благоволила да говори с него. Умрял един час по-късно. По дяволите. Това беше причината на Шелби. Карли винаги бе подозирала, че съществува такава скрита движеща сила, направляваща всички действия на приятелката й. Ти мислиш, че Патриша имала нещо общо с инцидента? Още не мога да го докажа, но някой ден ще успея. Бъди внимателна, Карли. Тя е способна на всичко. Линията прекъсна. Карли пое дълбоко дъх и се облегна назад, продължавайки да се пита какво да прави. 2 часа по-късно Карли все още се питаше. Беше почти 11 и тя погледна през балкона. От дома си можеше да вижда залива и стария фар, историческа забележителност. Веднъж годишно правеха възстановка на нападението на сър Франсис Дрейк над някогашния Сан Агустин. Всички бяха облечени в дрехи от онова време и вземаха участие, а после наставаше шумна пиянска веселба. Тя бе участвала само веднъж. Беше няколко месеца след като се бе преместила тук заради работата си и бе излязла с неколцина приятели. Беше си прекарала страхотно. До другата сутрин, след унизителната и унищожителна критика, на която само Патриша Кейн бе способна да я подложи. Карли обичаше този град. Въпреки някои отвратителни неща, които се бяха случиш тук, той се бе превърнал в нейн дом. Беше много различен от малкия град в Алабама, в който бе отраснала. Тук никой не знаеше, че баща й бе изоставил майка й. Никой не знаеше, че бе прекарала тинейджерските си години в каравана, докато майка й сменяше мъжете един след друг. Тук всичко беше чисто и подредено. Понякога си мислеше за онази очукана и вехта каравана, където делеше една стаичка с сестра си, която бе единствената причина, за да положи толкова усилия да постъпи на работа при Патриша. По онова време този свят изглеждаше толкова бляскав, а Патриша, приветливата кралица на всички прекрасни и желани неща. Всичко беше само фасада. Само защото един дом беше красив, не означаваше, че тя бе добре дошла. Но въпреки това Карли обичаше този град с кълдърмените му улички и туристическите обиколки с файтон. Просто ненавиждаше обстоятелството, че щом присвиеше очи, можеше да види в далечината имението на Патриша. Какво ли правеше Бран тази вечер? Дали седеше в някоя хотелска стая, обмисляйки отмъщението си? Дали имаше бяла дъска върху стената с списък? Или се бяха приютили в някой таен апартамент, превърнат в мъжко леговище на отмъщението им? Той приличаше на мъж, който, като всички, можеше да изпадне в мрачно настроение. Но когато се усмихваше, о, когато и се усмихваше, сърцето й замираше. Време беше да признае, че привлекателността му беше една от пречките да се обади, макар да знаеше, че бе длъжна да го стори. Къде се бе дянала съвестта й? Може и да успееше след 2 години да се измъкне от тази бъркотия, ала какво значение щеше да има всичко това, ако в крайна сметка нямаше дори смътна прилика с момичето, което някога е била? С дълбока въздишка младата жена се обърна и пристъпи в стаята, затваряйки вратата на терасата след себе си. Щеше да си легне, а на сутринта да изхвърли визитката, която Брани бе дал, и да продължи с живота си. Това беше най-умният ход, а тя вече беше умно момиче. Не беше глупачката, дошла от Алабама с книга с готварски рецепти и надеждата, че Патриша Кейн ще бъде нейната добра фея. Повече нямаше да рискува. Ще остави всички Шелбита на този свят да се впускат през глава в опасни ситуации. Карли бе приключила с това.
Тогава защо не бе отишла да изхвърли визитката веднага? Оставила я бе върху нощното шкафче до леглото. Щеше да преспи и на сутринта всичко щеше да е по-ясно. Беше много лесно да хвърли вината за странното си настроение върху свободния ден, който бе имала. Обикновено постоянно беше в движение, тичаше от една задача към следващата, винаги опитвайки се да угоди на кралицата. Нямаше никакво време да мисли за каквото и да било, освен за предстоящата работа. Събуждаше се преди изгрев слънце и в мига, в който краката й докоснеха пода, хукваше, и след около 14 часа по-късно се стоварваше напълно изтощена върху леглото, а на следващия ден всичко започваше от начало. 2 години отлетяха, следващите 2 също щяха да отлетят. Тя щеше да се освободи от Патриша Кейн и да започне живота си от начало. Ами следващото момиче? Или ако Патриша реши, че й харесва да има рубине наоколо и открие друг начин да я държи заключена в клетката? От кога бе започнала да си затваря очите и да се преструва, че всичко в проклетия и живот е наред? Имаше нужда от чаша чай, ако смяташе да изкара тази нощ. Лайка. Нещо, което да й помогне да заспи. Не можеше да вземе хапче за сън. На сутринта щеше да е прекалено замаяна, а този следобед бе изпила достатъчно вино. Слезе по стълбите и се запъти към кухнята, замислена за прекарания следобед с Бран. Той беше толкова забавен и очарователен. Хубаво и беше да го наблюдава. Галантен. Това говореше много добре за него. Издърпа стола и наля виното, след което я остави тя да поръча, дори за него. Какъв ли щеше да бъде денят, ако той беше просто мъж, с когото бяха сметнали, че си подхождат, в сайт за запознанства? Дали щяха да се разходят из старата част на града, потънали в задушевен разговор през целия следобед и вечерта? Можеха да се отбият някъде, за да пият кафе, просто защото не искаха денят да свършва. И тя можеше съвсем непринудено да го покани в дома си. Колко време бе минало, откакто я бяха целували? Кога за последен път мъж се бе навел и бе притиснал устата си към нейната и целият свят бе престанал да съществува? Дълго преди бракът и да приключи. Докато я ухажваше, Роджер не бе скъпил целувките, но след като се ожениха, изглежда все нямаше време за тях. Дори и преди това, сега вече го осъзнаваше, всеки негов ход е бил добре обмислен и предназначен да я манипулира, за да се озове на мястото, което той искаше да заеме. Той я бе набелязал заради работата й. Знаел е, че може да измъкне с измама доста тлъста сума от шефката й. Но беше станал прекалено алчен. В нейната фантазия Бран не я желаеше заради работата й. Той не търсеше отмъщение. Искаше секс. Във въображението й Бран я зърваше и тутък си решаваше, че ще бъде негова. Щеше да я преследва, без да мисли за нищо друго, освен за удоволствието, което тя можеше да му даде. Беше прочела прекалено много любовни романи. Понякога й се струваше, че те бяха единственото, заради което все още не бе загубила разсъдъка си. Докато завърташе ключа на лампата в кухнята, се опита да се отърси от всички абсурдни фантазии. В следващия миг не можеше да мисли за нищо друго, освен за писъка, заседнал в гърлото й. Един мъж седеше край кухненската й маса, огромното му тяло бе изцяло облечено в черно. Дори имаше черна шапка на главата си, която навярно се спускаше върху лицето му, когато не искаше да го видят. Навярно беше лош знак, че Карли можеше да види цялото му, прорязано от белези, грубо лице. Както и пистолета, който държеше в ръка. Беше сребрист, а върху дулото му бе закрепена една от онези дълги тръби. Заглушител. Сърцето й бясно запрепуска. Направо чуваше ударите му в гърдите си. Не дай да крещиш, скъпа. Не искам да използвам това срещу теб. И не дай да бягаш. Не съм сам. Тя ахна, когато някой друг се приближи зад нея. Карли подскочи, опитвайки се да увеличи разстоянието помежду им. Сигурно така се чувстваше един заек, приклещен между 2 вълка. 2 огромни и хищни вълка. Тя беше толкова оплашена. За какво бяха дошли? Младата жена се насили да говори, защото ако не го сториш, може би щеше да започне да плаче, а не искаше да им доставя това удоволствие. Какво правите в дома ми? Ръцете й трепереха, а гласът й бе едва доловим шепот. Мъжът край кухненската маса се облегна назад в стола, сякаш това не беше нищо повече от приятелско посещение. Дори прибра пистолета в кобура. И без това нямаше да има нужда от него. Карли не можеше нищо да направи. Тя беше напълно безпомощна.
Тук съм от името на един общ приятел. Стомахът ти заплашваше да се разбунтува. Тя пое дълбоко дъх, сякаш бе разбрала кого има предвид. Онзи мъж Ди Лука. Неканеният посетител се усмихна, макар че изражението му далеч не беше приятно. Беше по-скоро оголване на отвратителни, остри зъби. Да, господин Ди Лука ме изпрати. Той не е мой приятел. Главата му леко се поклати. Хайде сега, госпожо Фишер, това не е вярно. Господин Ди Лука е джентълмен и той с цялото си сърце предпочита този проблем да се разреши по-приятелски. Ти си тази, която не приема обажданията му. Била си доста груба с него по телефона. Аз не съм госпожа Фишер. Господи, трябваше да смени фамилията си. Просто все не й оставаше време. Отдавна се разведох с Роджер. Преди 2 години, ако трябва да сме точни. Мъжът отново поклати глава. Боя се, че господин Ди Лука е традиционалист. Той не вярва в развода. Когато Бог съедини един мъж и една жена, този съюз е до края на дните им. Този мъж и жена споделят всичко, включително дълговете си. Съпругът ти е бил лошо момче. Преди 2 години е откраднал пари от моя шеф и господин Ди Лука си ги иска обратно. Бившият ми съпруг влезе в затвора преди 2 години. Какво, по дяволите, ставаше? Изглеждаше сюрреалистично да стои тук и да разговаря с този тип. Главорезът с пистолета обаче явно не намираше нищо необичайно в разговора им. Станало е малко преди да има нещастието да влезе в затвора. Той е натрупал доста солиден дълг на хазарт под чуждо име. Отне неизвестно време, докато открием кой точно е той. Съпругът ти е бил доста ловък. Документът за самоличност, който предостави, беше много правдоподобен. Аз ли не го знам? Не можеше да не признае това на Роджер. Той беше много сръчен и изобретателен в измамите и измъкването на пари от хората. Просто и се искаше той да внимаваше повече от кого краде пари. Когато най-после попаднахме на следите му, той вече бе опандизен, затова ние идваме при теб, неговата прекрасна съпруга. Каква сума ви дължи? Щеше веднага да напише чек, ако това ще ги накара да се разкарат от жилището й. Ако това гарантираше живота й. Искаше да спори, но за съжаление не тя беше човекът с оръжието. Трябваше да ги накара да се махнат от тук, при това по-бързо. Тогава щеше да може да се справи както е редно с възникналата ситуация, като се обади на всеки полицай в града. На времето бяха 10 000, обясни мъжът. Разбираш ли, той обичаше да залага на понита. За нещастие, не го биваше много в това. Всъщност, тя можеше да им плати 10 000-арки. Може би щеше да успее да се измъкне жива от това. Молеше се само да не поискат парите в брой. Това щеше да е доста по-трудно. Карли имаше доста прилична спестовна сметка. Пък и за какво да харчи парите си? Не разполагаше с свободно време, а всичките и пътни разходи се покриваха от командировъчните. 10 000 долара. 10 000-арки. Мога да събера толкова. Гласът ти все още трепереше, но усещаше как част от самообладанието й се завръща. Ако парите бяха всичко, което искаха, тя можеше да се справи. Най-важното беше да ги накара да напуснат дома й. Главорезът въздъхна. О, да, но това беше тогава. Разбираш ли, ние начисляваме лихва. Естествено, всичко е бизнес. Изминаха 2 години и половина и макар че главницата е била 10 000, боя се, че с лихвите в момента общата сума вече възлиза на 1 милион. Стомахът ти се преобърна и напъпилото усещане за завръщащо се самообладание мигом повехна. Аз нямам 1 милион. Раменете на гангстера нехайно се свиха. Предположих, че ги нямаш, но си помислих, че ще осъзнаеш какви са залозите. Ти си умна дама и работиш за някого, който дори няма да забележи липсата им. О, тя щеше да забележи и още как. Роджер е в затвора, защото моята шефка го залови да краде. Той не бе взел предвид факта тя колко стриктно следи парите си. Не мога да взема нищо от нея, в противен случай ще се озова точно там, където е и той в момента. По-добре в затвора, отколкото в гроба. Или нещо още по-лошо. Не си мисли, че няма нищо по-лошо от смъртта, скъпа. Има, и аз често съм екскурзовод в това пътуване. Не желая да те настигне подобна участ. Престъпникът се изправи и старателно плъзна стола на мястото му. Виж, навярно можеш да вземеш заем или нещо подобно, но моят шеф е категоричен за това. Дългът се е прехвърлил на теб, след като съпругът ти не може да направи нищо през следващите 10 или 15 години.
Или ще намериш 1 милион долара до края на седмицата, или ще ти се случи някакво нещастие. Щеше да го остави да си тръгне и след това ще се обади в полицията. Това не можеше да й се случва наистина. Ченгетата щяха да се справят. Нали това им беше работата? Те защитаваха жените от престъпниците. Той пристъпи към нея, извисявайки се застрашително. Когато Карли се опита да отстъпи назад, се блъсна в другия мъж и едва не примря от ужас. Не мога да открадна от шефката си. Няма да го направя и дълбоко се съмнявам, че някой ще ми даде 1 милион долара на заем. Кражбата на Роджера бе накиснала в тази каша. Тя нямаше да утежни още повече положението си. Аз не обичам да наранявам красиви жени, но ще свърша работата си, обеща бандитът. И моят партньор там също ще си свърши своята. Аха, но на мен ще ми хареса, заяви другият мъж, без да откъсва поглед от нея. Аз много се наслаждавам на тази част от работата си, а ти си точно моят тип. Всъщност, още сега ще ти дам лек стимул. Карли отлично съзнаваше, че не носи нищо друго, освен тънко потниче и долнище на пижама. Дори нямаше чехли. Отново бе напълно уязвима и беззащитна и не можеше да стори нищо, с което да се спаси. Отдръпни се, Монти. Негодник номер едно метна свиреп поглед на партньора си, който леко отстъпи назад. Сега разбираш ли срещу какво си изправена, госпожо Фишер? Тя само кимна, защото нищо друго не й оставаше. Радвам се, че се разбрахме. И не се обаждай на ченгетата. Ако го направиш, ще узная, защото повечето са на хранилка при господин Дилука. Той е много предпазлив човек. Може би ще попаднеш на честно ченге, което ще се опита да ти помогне. А може би не. Но мога да ти обещая, че всичко, което ще постигнеш, е да си спечелиш само още няколко дни и много по-болезнен край, защото те не могат вечно да те крият. Имат твърде много работа на главата и след като няколко дни не ти се случи нищо лошо, ще отслабят наблюдението и ние ще сме там. Ще те чакаме. Лека нощ, госпожо Фишер. Трябва да си сложиш по-надеждна ключалка. Бандитът и приятелят му се изнесоха, без дори да погледнат назад. И защо да го правят? Какво можеше да им стори тя? За тях тя беше нищо. Карли остана да трепери, когато вратата се захлопна. Какво да прави? Можеше да продаде всичко, което притежаваше и да събере 100 хиляди. Не повече. Можеше да се обади на ченгетата и да се надява, че убиецът е блефирал. Или да се споразумее с мъжа, който можеше да я защити. Мъжът, който бе обещал да работи заедно с нея. Мъжът, който без проблем можеше да се раздели с 1 милион долара. Тя притежаваше нещо, от което друг се нуждаеше. С сълзи на очи младата жена заключи вратата и отиде да направи единственото нещо, което й оставаше. Трябваше да се обади по телефона. Звезда, звезда, звезда. Музиката гърмеше в клуба, но за съжаление нищо не беше в състояние да заглуши гневния глас на Хач, който безмилостно го кастреше. Имаш ли представа през какво преминаха братята ти? Прекараха месеци, разработвайки този план, а ти го съсипа за 5 секунди и сега тази жена не се обажда. Щом не се е обадила досега, значи няма да го направи и ние трябва да измислим нещо друго. Двамата с теб, Бран. Но трябва да го направим като хората, защото Дрю и без това има куп грижи на главата си, та да захвърли с лека рука един дългогодишен план за справедлива разплата и да започне от начало. Хач отпи щедра глътка от скоча, който си бе поръчал, а сетне раменете му потръпнаха и лицето му се смръщи, когато остави чашата на плота. След питието на Тагард, това има вкус на помия. Мисля, че вече съм твърде стар за тези буклуци. Никога не ми е покало какъв е вкусът на пиячката, стига да си свърши работата. Защото Хач бе прекарал много години на дъното на бутилката. Бран знаеше историята. Хач бил най-добрият приятел на баща му и след случилото се той си изгубил ума и приблизително 10 години от живота. След като Дрю пораснал достатъчно, за да напусне комуната за сираци, открил Хач, заставил го да зареже алкохола и двамата основали 4L. 10 години по-късно Хач отново беше дясната рука на младия гений Лолес. Той бе поел ролята на често пияния, понякога неприятен, но любящ баща, единственият, който Бран някога бе имал. Сигурен съм, че за тях е било ужасно, отвърна Бран, докато се оглеждаше наоколо. Този клуб беше много по-приличен от онези, които бе посещавал. Пак беше евтин и долнопробен, но стриптиз клубовете бяха неговото хоби. Чувстваше се комфортно тук.
Последните няколко години бе прекарал в прекрасни имения и най-скъпите и луксозни хотели, но тук можеше да диша свободно. Не се отличаваше като бяла врана сред околните. Като че ли всички можеха да видят през него и да разберат откъде бе дошъл и защо не принадлежеше на техния изискан свят. Разбира се, той никога нямаше да признае защо наистина харесваше тези клубове. Не беше заради жените, макар че определено се чувстваше удобно с тях. Причината бе, че често намираше повод да се сбие, а тъкмо това го правеше щастлив. Имаше нещо извратено в това, че действително се чувстваше в свои води, когато налагаше здравата си умруци някой мръсник, който си го заслужаваше. Това бяха единствените пъти, когато гневът, спотайващ се в душата му, до някъде се оталожваше. Той беше винаги там, клокочещ под повърхността. Само понякога, когато го изливаше върху жертвата, която си го бе изпросила, се чувстваше уверен и под контрол. Позволяваше му да се отприщи, защото често се притесняваше, че ако не намери жертва, която си е заслужила боя, може да пребие някой невинен. Тази вечер гневът напираше в гърдите му и затова бе дошъл тук. Беше успял да остане съвършено спокоен, докато Дрю му триеше сол на главата. Но сега се нуждаеше от освобождение или в противен случай можеше да се нахвърли с умруци върху брат си. Не беше чак толкова зле. Райли вдигна ръка, знак, че е готов за втората и последна бира за вечерта. Бран не хранеше илюзии, че по-големият му брат възнамерява да седи и да пие с него през цялата вечер. Райли имаше за какво да се прибере у дома. Някой, при когото да се прибере. Той и съпругата му, Ели, бяха в града, за да свършат някаква работа за Дрю, но Бран знаеше истината. Райли искаше да е сигурен, че следващият етап от плана им ще се осъществи. Стивен Касталаноси бе получил заслуженото, а Филип Стратън бе умрял преди да се доберат до него, но тяхната смърт не бе изчистила името на баща им. А и Бран си е имал своите подбуди. Жалко, че не пристигнах на време, за да го видя в действие. Наистина ли си се изявил като Иниго Монтоя с онази мадама Фишер? Ах, Иниго Монтоя! Това беше прочутият герой от принцесата Булка, който търсеше мъжа с шестте пръста, убил баща му. Той посветил живота си на отмъщението и намерил покой чак след като постигнал целта си. Дали Бран щеше да намери някога покой? Смяташе, че по-скоро не, тъй като греховете му навярно бяха също толкова тежки, както тези, за които търсеше разплата. Страхливец. Безполезен, жалък страхливец. Така го наричаше тя в сънищата му, докато той беше с вид жалка купчина до леглото, а тя умираше. Според това, което ми разказа, той отишъл при нея и нарекал пат убийца още през първата минута, в която си отворил проклетата уста, оплака се Хач. Не те будалкам, Рай. Мислех, че Дрю ще получи инфаркт, когато осъзна, че брат ти е зарязал плана и действа на своя глава. Никога преди не бях виждал лицето на това момче да добива точно този оттенък на червеното. Беше почти мораво. Райли пое бирата от русокосата сервитьорка и даде бакшиш, но Бран забеляза, че погледът му не обходи жената по онзи начин, както някога. Райли беше свалячът на групата. Преди да срещне Ели Стратън, на света нямаше жена, която да е в безопасност от чара му. Аз съм го виждал и преди. Помниш ли онзи път, когато пропуснах да купя акциите, които той искаше, защото се занасях с секретарката му? Аха, тогава приличаше до сущ на пътладжан. Поне не беше единственият, който бе разочаровал Дрю. Този път няма да има издънка. Сервитьорката се наведе, разкривайки пищното си декулте. Гърдите й бяха хубави и заоблени, и изглеждаха меки. Той обичаше меките гърди, но някак си не можеше да избие малката, скромна Карли Фишер от главата си. Мога ли да направя нещо за теб, миличък? Брани се усмихна и извади 20 долара от джоба си. Какво ще кажеш да ми донесеш бутилка вода? Задръж рестото. Това беше огромен бакшиш за подобно място, но той вече бе видял тънките ивици по корема и от разтягането. Те не разваляха хубостта й, но навярно бяха причината да сервира питиета, вместо да танцува. Върху лявата си китка носеше гривна, от която се полюшваха малка футболни топки и миниатюрни балетни пантовки. Усмивката й беше заради бакшиша, а не защото си търсеше мъж за вечерта. Имаше да храни деца и навярно никой не й помагаше с отглеждането им. Когато му се усмихна отново, този път усмивката й изглеждаше искрена. Разбира се. Веднага се връщам. Хадж завъртя очи. Бакшишът,
който й даде, беше поне 200%. Райли поклати глава. Не си прави труда. Да обсипва с щедри бакшиши стриптизьорките и да пресушава питиета, които му носят, е причината той да живее. Радвам се, че тази вечер го дава по-кротко. Обикновено по това време вече е пресушил до половината бутилката с текила. Това беше нещо, което го караше да се чувства по-добре, щедрите бакшиши, не текилата. Текилата просто притъпяваше за известно време болката. Щедрите бакшиши го караха да гледа по-ведро на живота. Бран беше сигурен, че ако имаха по-добър начин да се издържат, повечето жени нямаше да работят на подобно място. Карли се намираше в същото положение, макар да не бе принудена да сваля дрехите си. От това, което бе научил, тя бе заставена да работи за жена, която обичаше да унижава служителите си. Бран ненавиждаше мисълта, че сладката Карли, която не бе забравила да похвали сервитьорката им и да я помоли да благодари на готвача за вкусната храна, се намира в положение, при което самата тя никога не получаваше похвала за труда си. Беше важно да се чувстваш оценен, да знаеш, че можеш да направиш добро. Бакшишът беше форма на похвала и благодарност. Брат му се наклони, напълно пренебрегвайки шоуто, вихрещо се около тях. Сигурен ли си, че ще се получи? Защото имам известни притеснения какво ще направи Дрю, ако не стане. Мислиш, че най-накрая ще изгуби търпение и ще ме изрита? Бран отлично осъзнаваше, че беше трудният брат. Едва бе успял да завърши гимназия. Те настояха да завърши магистратура по бизнес администрация, а после го бяха набутали в маркетинга, където нямаше да причини твърде много щети. Той беше братът, който от време на време попадаше в ареста, когато не успееше достатъчно бързо да се измъкне от някое сбиване. Райли поклати глава и сложи ръка върху рамото на Бран. Той никога не би го направил и ти го знаеш. Защото най-големият му брат се чувстваше виновен. Всички се чувстваха. Бран беше страдал най-много от създалата се ситуация или както се казваше, бе изтеглил шибаната къса клечка и близките му се чувстваха зле. Затова търпяха изцепките му. Той далеч не беше най-умният или най-уравновесеният. Не притежаваше безкрайната светлина на Мия. Той беше този, който можеше да понесе повечето удари. Може би днес бе допуснал грешка. Защо жена като Карли ще се вслуша в мъж като него? Може би беше подходил погрешно към нея. Дрю щеше да се появи и да завладее разговора. Щеше да докаже колко е умен. Райли щеше да успокои и заглади нещата, да омекоти проблема и в същото време нямаше да изгуби контрол над ситуацията. В края на вечерта щеше да върти Карли на малкото си пръстче, а тя щеше да е готова да направи всичко, което той и поискаше, и сега нямаше да стои тук и да се моли тя да се обади. Райли щеше да приключи с успех тази сделка. По дяволите, всеки един от братята му щеше да си легне с нея. Бран не искаше да спи с нея по този начин. Не и под фалшив предлог. Когато се озовеше в леглото с нея, искаше да е сигурен, че тя желае него, истинския Бран. Трябваше да се досети, че идеята е глупава. Какво, по дяволите, си мислеше? Райли въздъхна и се облегна назад. Положението не е толкова зле. Все ще измислим някой друг начин. Хач се намръщи. Трябва да зарежем всичките си планове, защото не знаем какво е казало момичето на път. Знам, че от 20 години не съм говорил с кучката, но ми има и вяра. Тя не се е променила. Жена като нея никога не се променя. Сега тя е също толкова зла и отвратителна, както някога, и управлява подчинените си с железен умрук. Твоето момиче навярно се е обадило на шефката си в минутата, когато си тръгнал, и в момента двете седят заедно и кроят планове. Бран не искаше да вярва в това. Искаше да вярва, че Карли е точно такава, каквато изглеждаше. Не знам. Мисля, че тя щеше да ми каже. Точно заради това си в отдела по маркетинг, а братята ти вършат гадната работа, изтъкна Хач. Райли вдигна ръка към Хач. Не драматизирай. Знам, че тя не се е обаждала на Патриша. Ние подслушваме телефоните й, дори личния. Защо я да има личен телефон? Попита женски глас. Мисля, че говори с сестра си по него. Служебният трябва винаги да е свободен, в случай, че се обади грандамата. Бран вдигна глава и видя снаха си да стои зад него. Ели беше красива жена, която изглеждаше изключително не на място в този съмнителен и ефтин стриптиз клуб. Дори по това време на нощта беше облечена в строг, делови туалет, при това в град,
където компанията й нямаше офиси, което си просеше за един въпрос. Какво правиш тук? Тя сви рамене и се настани на стола до съпруга си, който тутък си я прегърна. Това е единственото място, където се навърташ, затова всички ние сме тук. Е, всички, които са в града. Двамата с Дрю работихме по докладите за срещата в Страткаст другата седмица. Той смяташе да дойде тук с мен, но очевидно компютърът му е регистрирал сигнал от друг компютър. Изглеждаше много обезпокоен от това, затова ме докара до тук, а по-късно ще изпрати кола да ни прибере. Леле, тук има адски много голи хора. Жени. Нямаше голи мъже и точно това му харесваше на Бран. Тази вечер дори нямаше да има нужда от кола. Можеше съвсем спокойно да кара джипа, който бе взел за няколко дни като кола за прикритие на Дрю. Сега возилото беше набрани след като нямаше да допусне да го изхвърлят от заведението в присъствието на снаха му, можеше да шофира до вкъщи. Какъв е бил този сигнал? Райли се намръщи. Има само едно нещо, което би накарало Дрю да остави Ели пред вратата, вместо да я придружи вътре. Някой е хакнал файла с личните ни данни. Пръстът на хачто такси се насочи към Бран. Казах ти. Мамка му. Той се бе издънил. Хей, нека се успокоим. Нямаме представа кой е хакнал базата, възрази Райли. Ако Карли е проникнала в базата с личните ни данни, го е направила, защото аз и казах. Тя трябва да знае в какво се забърква. Бран почувства как раменете му започват да се напрягат, присвиването в стомаха му се засили. Отново го бе направил. За пореден път се бе провалил, защото мислеше, че е по-умен от всички останали, когато дяволски добре знаеше, че не беше. Разбира се. Защо не я покани в апартамента ни? Нека погледне всички файлове. Просто и дай ключа. Хач се изправи. Ще си взема още едно питие. Райли припряно скочи на крака. Аз ще говоря с него. Не се тревожи за това, Бран. Всичко е наред. Не, не беше. Накрая на всички щеше да им писне да оправят бакиите му и той отново щеше да остане сам. Отпуснатите по край тялото му ръце се свиха в юмруци и единствената мисъл в ума му бе да намери някои негодники да се сбие. Обикновено не беше трудно. Можеше да огледа бара и да избере мъжа, който навярно имаше най-малкия пенис и супер раздуто его. Това беше опасна комбинация, но точно на нея разчиташе да задоволи личните му нужди. Ели се наклони напред. Те го оставиха с Ели. Не можеше да изгуби контрол и да се развилнее пред снаха си. Хей, добре ли си? Когато сервитьорката се върне с водата, щеше да си поръча нещо силно. Текила. Цяла бутилка. Нямаше значение. Някой щеше да го откара от дома. Понякога си мислеше, че Дрю и Райли живеят за тези моменти, когато могат да спасят малкото си братче. Добре съм. Големите кафяви очи на Ели се приковаха в лицето му. Не, не си. Хач беше прекалено суров с теб. И изглежда, някаква оса е ожилила Дрю. Беше в ужасно настроение. Да не би всичко да е заради това, че си поел контрола? Поел контрола? Беше абсолютно уверен, че никой от тях не би използвал тези думи, за да опише стореното от него. Оплесках всичко. Ели се приведе, ръката й се протегна през масата, за да покрие неговата. Ти си направил единственото нещо, което никой друг не би могъл. Бран се засмя, макар че в смеха му нямаше и капчица веселие. И какво е то? Прецаках всичко, преди мисията дори да започне. Успях да разкрия всичко с скорост, по-голяма от тази на светлината. Не, постъпил си правилно, възрази Ели. Не си я използвал. Не си се отнесъл с нея така, сякаш тя не означава нищо. Отнесъл си се с онази жена като със значимо човешко същество, което е по-важно от собствените ти интереси. Днес ти си се държал като истински мъж и аз се гордея с теб. Бран трябваше да си поеме дълбоко дъх, за да не направи нещо глупаво, като например, да се разцири пред снаха си и всички стриптизьорки в Сан Агустин. Не мисля, че някой от братята ми би се съгласил с теб. Те имат различна представа от твоята за това, кое е правилно. Тяхната е много по-егоистична. Не ме разбирай погрешно. Аз ги обичам и двамата, но ти си специален. Ти няма да допуснеш почти да загубиш някого, за да вземеш правилното решение. О, но той вече го бе сторил. Толкова отдавна. Райли смяташе, че постъпва правилно. Райли бе действал под прикритие, точно както Дрю планираше да направи с Карли.
Той беше постъпил на работа в Страткаст и бе започнал връзка с Ели, т.е. с шефката. Но се бе влюбил в нея и накрая тази измама едва не му струва всичко. Ти не би направил същия избор. Кажи ми какво е било твоето мнение за плана да се доберете до Касталано. Не искаше да разбива илюзиите й, но нямаше да натопи братята си, за да спечели точки предали. Мислех, че ще те нарани. Но също така смятах, че това е необходимо и неизбежно. Не прави от мен нещо, което не съм. Аз бях в отбора. Но това, че станах свидетел на твоята болка и страдание, ме накара днес да постъпя така. Не исках друга жена да премине през това, което преживя ти. А сега ти ми кажи нещо. Ако бях дошъл при теб и откровено ти бях изложил плана ни, ти какво щеше да направиш? Веждите й се смръщиха, докато обмисляше отговора си. Не знам. Надявам се, че щях да разгледам всички факти, да преценя ситуацията и да взема правилното решение, но не съм сигурна. Дали щях да повярвам, че баща ми е бил способен да извърши всичко, в което го обвиняваха? Да. Не изпитвам и капка съмнение, че щях да повярвам в това, но дали щях да рискувам себе си и компанията заради едно семейство, с което току-що се бях запознала? Нямам представа. Знам само, че накрая всичко ще се оправи. Вярвам го с цялото си сърце и душа, Бран. Днес е трябвало да спреш Дрю. Писано ти е било да помогнеш на онази жена. По един или друг начин, краят ще е добър. Как можеш да го знаеш? Защото без значение какво ще се случи, ние сме семейство и докато сме заедно и се подкрепяме, всичко на този свят ще е добре. Щом сме заедно, можем да преживеем всичко. Това правят истинските семейства и повярвай ми, аз отлично знам какво е да имаш сбъркано семейство. Преди да срещна теб и братята ти, аз не разбирах истински какво означава семейството. Семейство. За него това беше смущаваща дума. Той беше част от толкова много семейства. За Бран семейството означаваше непрестанно променящо се море, в което той така и не се научи да плува. Години по-късно все още очакваше някой да му заяви, че е време да напъха всички душевни отпадъци в торбата за смет и да продължи напред. Мисля, че те се умориха да разрешават проблемите ми. Не, рече Ели, очите й го гледаха нежно. Те никога няма да се уморят от теб. Искат единствено да те видят щастлив. Това е всичко. И Дрю ще го преодолее. Ще видиш. Тя още веднъж потупа ръката му и се ухили дяволито. А сега ми кажи къде трябва да пъхна банкнотата. Никога до сега не съм била в стриптиз клуб. Защо го наричат разсъбличане, когато излизат голи? Хайде. На едно момиче му е нужно малко време, за да се отпусне и развихри. Той не можа да сдържи усмивката си, защото лицето на снаха му бе добило най-сладкия оттенък на розовото. В момента изрусена блондинка с силиконови гърди се любеше с пилона пред тях. Тя има капачки на зърната. Дали да пъхна петачка в бикините й? Струва ми се прекалено лично. Мисля, че е най-добре да ги оставиш на сцената. Май не бива да се приближаваш повече. Странно, но присъствието на снаха му го бе накарало внимателно да се огледа и да осъзнае колко долнопробна и противна е обстановката. Нямаше да й позволи да доближи онази сцена, където шайка пияни мръсници зяпаха голи жени. Търсеше да се сбие с някого, но не изгаряше от чак толкова силно желание. Всъщност, изобщо никъде няма да ходиш. Ели се намръщи. Но аз никога до сега не съм била в стриптиз клуб. Приветствам твоя свят. Аха, но неговият свят изглеждаше дяволски отвратителен в присъствието на Ели. Може би е по-добре да се прибираме у дома и да видим дали онзи сигнал за хакерство продължава. Сигурен съм, че е била Карли. Ще обясня, че аз и казах да потърси сведения за нас. Не мислех, че наистина може да проникне толкова надълбоко. Дрю получава сигнал при постъпването на определена информация, например, ако някой се опита да свърже официалните ни фамилии с рождените ни имена и някои данни, които могат да отведат следата към татко. Очаквах тя да погледне само статиите в интернет. Всеки може да ги намери. Дрю щеше да му откъсне главата. Карли сигурно бе компютърен спец, след като бе задействала защитата на брат му. Райли и Хач се върнаха. Райли подаде на жена си чаша вино. Ели се усмихна и я взе. Пино Гриджо. Райли изкриви лице в гримаса. Имаха бяло, червено или розе. Виното не е на почет в стриптиз клубовете. Бран вдигна глава и видя сервитьорката да върви към масата им с водата му. Тя си проправяше път през мъжете,
които изглежда смятаха, че имат право да стискат дупето й, докато минава край тях. Жената се намръщи, но продължи да върви с изпънати рамене и високо вдигната глава. Да, вечерта можеше да задоволи желанието му. Можеше да натупа здравата някоя от копелетата. Смятам, че изпускат ценна публика, отбеляза Ели. Напоследък жените са все по-авантюристично настроени. Мисля, че ако предлагат по-богат избор от вина и някои домашно произведени сирена, може би ще успеят да привлекат жени с по-екзотични вкусове. Мили Боже, не й позволявай да открие тузарски стриптиз клуб, намръщи се Хач. Тези места трябва да са евтини и долнопробни. Безспорно право е всеки уважаващ се стриптиз клуб да прилича на дъното на склад за отпадъци. Бран усети, че телефонът в джоба му вибрира и въздъхна. Кой можеше да му се обажда в този час? Почти сигурно беше брат му, за да го информира, че Карли се е добрала до базата данни и да се поинтересува дали сега Бран не е щастлив, след като й е показал вратата и е връчил ключа. Замиеш се дали изобщо да вдигне, но беше по-добре да приключи по-скоро с конското. Може би водата нямаше да му трябва. Сервитьорката му я подаде, докато той вадеше телефона. Благодаря, кимна Бран. Тя му се усмихна и попита дали желаят още нещо. Бран не чу отговора на другите, защото зърна дисплея и внезапно се притесни, че ще пропусне обаждането. Плъзна пръст по екрана. Карли. Ало, Брандън ли е? По дяволите. Музиката беше прекалено гръмка. Той стана и се отправи към вратата. Бране. Карли, добре ли си? Късно е. Не очаквах да се обадиш. Приближаваше вече паркинга, когато чу съвсем ясно подсмъркване в телефона. Сега беше по-тихо, стените на сградата заглушаваха звуците на стария глем метал. Чакълът на паркинга проскърцваше под краката му. Наложи се да се обадя, обясни Карли. Взех решение. В играта съм. Ще ти помогна за всичко, което ти е нужно, за да я унищожиш, но искам нещо от теб. Какво е то? Гласът ти трепереше, когато отвърна. $1 000 000. След 5 минути ще съм при теб. Той прекъсна разговора и си пое дълбоко дъх. Или Карли не беше жената, за която я мислеше, или по някое време тази вечер здравата го бе загазила. И в единия, и в другия случай щеше да намери начин да обърне нещата в своя полза. 4. Карли подскочи, когато на вратата се почука. 1 час по-късно ръцете й още трепереха. Започваше да се чуди дали някога отново щеше да се почувства в безопасност в градската си къща. И какво щеше да стане, когато след няколко години Роджер излезеше от затвора? Имайки предвид претъпканите затвори в Калифорния, напълно бе възможно неговите от 10 до 15 години да се превърнат в 5 до 7 за добро поведение. Той щеше да излезе на свобода и да продължи с хазарта, а когато не можеше да плати, щяха ли още от тези хора да цъфнат на прага й? Карли, аз съм, разнесе се плътен глас. Може ли да ме пуснеш да вляза? Изглежда подозрително да стърча тук навън. Карли се застави да прекоси всекидневната. Защо той бе дошъл тук? Беше прекалено късно и последното, което искаше, бе да се разправя с друг мъж. Но все пак той беше мъжът, който навярно можеше да подпише чек за милиони да я измъкне от бедата, затова на този етап той командваше парада. Господи, толкова и бе писнало от това чувство, до гуша и бе дошло да се чувства безпомощна. Младата жена отвори вратата и се втренчи в него за секунда. Беше още по-красив, отколкото го помнеше от днес след обед. Тъмната му коса се виеше над ушите и се спускаше надолу по челото. Очите му бяха изумрудено зелени и имаше квадратна брадичка като на екшен герой. Едрото му мускулесто тяло изпълваше рамката на вратата, но някак си излъчваше сигурност и закрила. Трябваше да призове цялата си воля, за да не се хвърли в прегръдките му и да не му разкаже всичко, да му довери всичките си проблеми. Той бе казал, че ще се погрижи за нея и ще се справи с мафиотите. Това беше сделката помежду им. Той щеше да разреши проблемите й, а тя щеше да му помогне да съсипе най-лошото човешко същество, което някога бе срещала. Фактът, че по-рано тази вечер трябваше да се разправя с мафията и все още смяташе Патриша за по-голямото зло, бе достатъчно красноречив сам по себе си. Вместо да го прегърне, тя отстъпи назад и го пусна да влезе. Нямаше нужда да идваш тук тази вечер. Той пристъпи вътре и изпълни кокетния й дом с изключителната си мъжка енергия. Аз пък мисля, че имаше. Докато идвах насам, просто бях любопитен.
Сега съм малко разтревожен. Кой е нахлул тук тази вечер? Как разбра? Имаше видими дръскотини по ключалката на вратата ти. Някой е използвал шперц, за да влезе. Следите изглеждаха съвсем пресни, имаше и метални стружки по пода. Действали са доста грубо. Явно не са професионалисти. Той дълбоко се заблуждаваше за това. Карли все още виждаше онзи мъж да седи край масата й, с насочен към нея пистолет, когато влезе в кухнята. О, бяха професионалисти. Може би не са късоразбивачи, но определено бяха професионалисти. Разкажи ми всичко. Гласът му бе станал дълбок, а погледът му обхождаше жилището й, сякаш преценяваше къде можеше да се скрие нападател. Нараниха ли те? За пръв път, откакто онези мафиоти бяха нахлули в дома й, Карли можа да си поеме дълбоко дъх. Тя не беше сама. Имаше чувството, че ако те се върнат, щеше да им се наложи да се справят с Бран, за да се доберат до нея. Защо? Тя нямаше представа, но у този мъж имаше нещо, което я караше да му вярва. Аз съм добре. Тази вечер бяха само заплахи. Как започна всичко? Правех това, което ме помоли. Някои проучвания за случилото се с баща ти. Ъгълчетата на устните му леко се извиха нагоре. Да, ти си много по-старателна, отколкото си мислех. Не беше сигурна какво искаше да каже. Той се запъти към кухнята. Действително съм много старателна. И съм доста компетентна. Както и да е, реших да ти се обадя на сутринта. Слязох долу, за да си направя чай и заварих един мъж да седи край кухненската ми маса. Бран продължаваше да обикаля. Огледа кухнята и сетне се насочи право към задната врата. Тя извеждаше в малък двор, където растяха розови храсти и имаше малък кът за отдих с масичка и столове. Тя рядко го използваше, но някои сутрини излизаше да поседи навън, за да изпие кафето си, преди да тръгне за работа. Прекалено често излизаше още преди зазоряване, но имаше редки дни, когато разполагаше с малко време. Защо нямаш резе на входната врата? Тя потръпна. Не съм сменяла ключалките, нито съм инсталирала алармена система, след като се преместих тук. Съпругът ми се занимаваше с ремонтите по къщата. Не че правеше кой знае колко. Тя се бе омъжила толкова млада. Научила се беше да готви, да шие и да отглежда растения от жените в парка с караваните, но не знаеше нищо за ремонтите в дома. Всичко в караваната им постоянно се рушеше. Утре ще сложи резе. Бран огледа задната врата. Продължавай да говориш. Кои бяха те? Да не е бил онзи тип Дилука, когато спомена този следобед? Вече помолих да го проучат. Хубаво беше да знае, че той работеше толкова експедитивно. Бяха негови служители. Очевидно Роджер е дължал някакви пари на мафията и те най-после са попаднали на следите му и дойдоха, за да си приберат парите. Наистина много ме бива в избора на съпруг. Тази врата също има нужда от резе и ще се наложи да укрепя оградата. Нуждаеш се от алармена инсталация и видеонаблюдение. Освен това си разведена, рече той и отново се запъти към нея. Да не би да искат да им представиш решението за развода. Боя се, че господин Дилука е традиционалист. Той е алчен. Бран свали лекото сако, което носеше, и го метна върху облегалката на един стол. Тениската отдолу подчертаваше добре тренираните му мускулести ръце. Мисля, че това се подразбира, съгласи се тя. Както и да е, мъжът, който нахлу в дома ми, обясни, че аз съм отговорна за дълга на Роджер. Той не беше сам. Имаше и втори мъж. Според мен той е онзи, който върши цялата мръсна работа. Челюстта на Бран се стегна. Предполагам, че единият милион, който внезапно ти потрябва, е, за да платиш дълга, или в противен случай те ще се върнат и ще те наранят. Карли ненавиждаше сълзите, напиращи в очите й. Да, но ако не смяташ, че услугите ми ще струват толкова много, най-добре да ми го кажеш още сега. Цялото му поведение омекна и той пристъпи към нея. Сложи ръце върху раменете и сведе поглед към лицето й. Ще ти дам 1 милион и това не е заплащане за каквото и да било. Защо ще го правиш? Защото преди няколко години брат ми основа фонд на мое име и той го управлява. Абсурдно е, но аз струвам 100 милиона долара. Няма да забележа липсата на 1 милион, а ти се нуждаеш от него. Така че е твой. Искам да работиш с мен, защото вярваш в каузата, а не защото няма друг начин да разрешиш проблемите си.
Сега вече не можа да възпре сълзите си, защото той казваше всичките правилни неща, а тя толкова силно искаше да му вярва. Искаше да вярва, че на този свят има един мъж, който просто правеше добро и искаше тя да му помогне. Не знам дали мога да ти се доверя. Внезапно силните му ръце я обгърнаха, а топлината на тялото му я стопли така, както никое одеяло не би могло. Всичко е наред. Ще ти докажа, че можеш да ми вярваш, Карли. Давай, поплачи си. Сигурен съм, че преживяването е било страшно, но вече всичко е наред. Повече няма да те оставя сама. Не и тази нощ. Тя знаеше, че не бива, но не можеше да се сдържа нито секунда повече. Събитията от деня се стовариха отгоре и младата жена избухна в сълзи. Сълзите се лееха, а тя се потопи в топлината му. Беше толкова лесно да се отпусне в прегръдките му. Глупаво, да, но толкова лесно. Прекалено дълго беше сама. Дори когато Роджер беше с нея, той не й даваше никакво спокойствие и утеха. Имаше това, което можеше да мине за добър секс и приятна компания, и чувството, че е била много умна, за да се омъжи за такъв привлекателен, очарователен мъж. И дълбокото желание всячески да му угоди. Той умееше да я държи под напрежение. Даряваше я с точно премерени похвали и внимание, за да я накара тя да копнее за още. Брани даваше спокойствие и утеха. Ръце, които я обгръщаха здраво. Накрая Карли се отдръпна, сълзите й пресъхнаха. Той приглади косата й назад, без да промълви нито дума, докато тя плачеше. Просто беше там. Тя искаше да извърне лице към него, да му подскаже колко хубаво би било, ако той я целуне. Престани. Не тръгвай по този път. Сигурно на нищо не приличаше и всичко, което щеше да й даде той, щеше да е от съжаление. Застави се да отстъпи назад. Съжалявам. Не трябваше да се изпускам така. Напротив, трябваше. Нуждаеше се от това, а и на мен ми харесва, че няколко минути съм бил нужен някому. Той се пресегна и затъкна един кичур за духото й. Ти все още не ме разбираш, но това беше много важно за мен. А сега да седнем и да поговорим. Каза, че си слязла долу, за да си направиш чай. Какъв чай предпочиташ? Всъщност, чаша чай можеше да успокои нервния и стомах. Сега, когато той беше тук, вече не беше толкова неспокойна и притеснена, но въпреки това се съмняваше, че ще заспи. Сега ще направя. Той поклати глава. Не, ти седни спокойно. Напълно съм способен да сваря вода. Трябва да обсъдим как ще действаме. Ако изобщо се стигне до това. Той й подаде стол. Преди малко говорех сериозно. Парите са твои, независимо дали ще работиш с мен, или не. Защо го правиш? Виж, разбрах, че имаш много пари, но все пак това са 1 000 000 долара. Бран грабна чайника и бързо го напълни с вода. Парите не ме интересуват. Интересуват ме лошите неща, които се случват на добрите хора. Откъде знаеш, че съм добра? Защото не си позволила сестра ти да влезе в затвора. По дяволите, дори не си допуснала да я арестуват. Знаеш, че един печен адвокат е щял да я измъкне. Запознах се с случая на съпруга ти, след като се разделихме днес след обед. Сестра ти е била много млада. Явно не е знаела нищо за измамата. С един добър адвокат вероятността съдебните заседатели да я обявят за виновна не е била голяма. Не можех да рискувам. Дори не се бе замислила за това. Не можеше да позволи каквато и да било опасност да застраши Мери. Тя знае ли какво си направила за нея? Това беше още едно нещо, което дори не си бе помислила. Никога не бе искала Мери да узнае колко зле можеха да се развият нещата. Не. Патриша ми позволи да й напиша чек за парите, които бяха в онази сметка. За щастие, Роджер още не ги бе изтеглил. Обясних на Мери, че се нуждае от тях и тя ми ги преведе, без да задава въпроси. Беше толкова погълната да ми помага да се справя с всичко, за да пита за каквото и да било. Не исках сестра ми да се чувства зле заради това. Ние не сме израснали при най-добрите условия. Налагаше се да се грижим една за друга. Ако тя знаеше, че съм прикована към тази работа заради нея, щеше всячески да се опита да ме измъкне. Тя е страхотно хлапе. Работи толкова упорито и заслужава светло бъдеще. А ти не? Всичко в моя живот е пълна бъркотия, защото направих погрешния избор. Но не и Мери. Тя взе правилните решения. Тя е умницата. Получи стипендия, след като завърши гимназия. Аз едва успях да завърша 2-годишен колеж. Мислех, че съм голяма късметлийка да си намеря работа в Kane Corporation.
Забеляза, че той отваря вратичките на шкафовете. Чаят е в шкафа отляво. Обичам от лайка. Той намери кутийката с спретнато подредените пакетчета и други лични принадлежности. Усмихваше се, докато го отваряше. Ти наистина обичаш чай. Когато се усмихваше така, тя не можеше да сдържи ответната си усмивка. Той беше толкова красив мъж. Да, но в хладилника има и вино, а мисля, че някъде ще се намери и малко коняк. Той остави една чаша пред нея и още една насреща. Ще се задоволя с чай. Приличам ли ти на мъж, който пие само алкохол? Ами, стори ми се, че беше в бар, когато се обадих. Музиката беше толкова силна. Тя с лекота можеше да си го представи в разюзден нощен клуб, как се вихри на дансинга с дамите. Щеше да бъде истински хит сред тях. Бях в стриптиз клуб, рече той и свира мене. Това ми е хоби. А сега ми разкажи как получи работата в Kane Corporation. Ти си права. Не си имала нужната квалификация. Всичките и останали асистентки са имали дипломи от престижни училища. Всички бяха завършили Харвард или Васар. Тази преди Карли имаше диплома от Браун. И всички се бяха издигнали на по-високи постове в корпорацията. Всъщност аз кандидатствах за друга работа, но Патриша ме чула да говоря за една рецепта, която някога баба ми приготвяше. Тъкмо снимаше епизод от шоуто си на тема Коледа в родния град. Аз се опитвах да получа работа в списанието като коректор и обсъждах факта, че рецептата, която използваха, не беше наистина южняшка. Беше прекалено префърцунена, за да е характерна за юга. Патриша се спря и ме помоли да й покажа. В офисите имаме оборудвани големи кухненски студия. И аз го направих. Царевичният хляб с салвия на баба ми сега е основна храна в много домакинства и аз внезапно станах нейна асистентка. Чайникът започна да свири и Бран сръчно наля горещата вода. Тя призна ли заслугата ти за рецептата? Нещата не стават така. Обзалагам се, че тя е заявила, че е открила рецептата на тавана на майка си или сама я измислила, прав ли съм? Карли сложи чайното пакетче в чашата. Предпочиташе натурални цветчета и листа, но обикновено нямаше време да запари чая както трябва, затова използваше този в пакетчета. Тя каза, че е направила основно проучване на всички готварски книги от южняшката кухня. Естествено, всичко това са празни приказки. Но точно по този начин е създала своята марка. С безочливи лъжи. Значи тя е видяла потенциала ти и го е използвала, за да се изтъкне. Колко още си й дала през годините? Твърде много. Щом веднъж тръгнеш по надолнището, няма спиране. Отначало споделях рецептите с нея, защото си мислех, че ако се справям добре с работата, тя ще ме възнагради. Това никога не се случи. Мислех, че може би ще спомене името ми в списанието или, по дяволите, че може да участвам в лайфстайл шоуто и да й помагам. Тогава ми обясни, че не пасвам на имиджи. Бран се плъзна на стола срещу нея със своето чайно пакетче. Беше избрал бял чай с портокал и пасифлора. Беше енергизиращ чай с освежаваща нотка. Нейният имидж. Знаменитости и уважавани членове на обществото. Там няма място за асистентки. Каква част от нейната работа вършиш? Ако Патриша се запъне с нещо, ме изпраща в кухнята, за да го направя. Аз съм тази, която измисли миналогодишното меню за Деня на благодарността. Тя не можа да се справи и го прехвърли на мен. Става все по-зле в това отношение. Мисля, че много повече й харесва деловата част, отколкото истинската работа. Предпочита да е в заседателната зала, отколкото в кухнята. Но не и ти. Карли неволно се усмихна. О, аз живея за тези дни. Нямаш представа какво е. Разполагам с неограничен бюджет и достъп до всякаква техническа помощ, която пожелая. Имам най-модерната кухненска техника и никой не го е грижа какво правя, стига накрая да се получи. Аз съм отраснала в бедност и съм се научила да готвя с каквито продукти има в кухнята и в повечето случаи това бяха буклуци. Мога да приготвя един куп блюда с месна консерва. Имаше дни, когато купнеех за месна консерва. Тя бе забравила. Беше толкова лесно да виждаш само настоящото му богатство и привилегии. Вярно. Ти дълго време си бил в различни приемни домове. Знаеш какво означава да се задоволяваш с каквото ти изпадне. Знам какво означава да не знаеш дали ще изкараш нощта, но сега говорим за теб. Ще ти помогна. Бе го решила още преди той да се появи в дома й.
Този мъж може и да искаше да й напише чек и да си отиде, но тя трябваше да му се отплати по някакъв начин. Само те моля, когато я разобличите и свалите от пиедестала и, ако изобщо го постигнете, да се постараете да не намесвате името ми. Не вярвам, че тя ще ме преследва, освен ако не разбере, че съм работила с вас. Всъщност, изобщо не ми пука дали ще ме преследва. Тревожа се за Мери. Срокът на давност изтича чак след 2 години. Обещавам ти, че сестра ти няма да пострада. Ние ще я защитим. Не е нужно да се тревожиш за това и трябва да знаеш нещо. Ние ще разобличим и унищожим Патриша Кейн. Ще я съсипем завинаги и тя няма да може да нарани никого повече. Обещаваш ли? Карли не бе сигурна защо попита, не беше съвсем сигурна какво точно го молеше да й обещае. Беше нещо повече от унищожаването на Патриша. Тя искаше да му повярва. Бъдещият ти съучастник и закрилник се пресегна през масата и покри ръката й със своята. Обещавам. Някак си имаше чувството, че той също имаше предвид не само предстоящата мисия. Звезда, звезда, звезда. Абсолютно ли си убеден, че искаш да останеш тук? Карли се намръщи, когато 20 минути по-късно му донесе одеяло. Диванът е много малък. Сигурна съм, че няма да ти е никак удобно. Бран беше 100% сигурен, че няма да му е удобно, но не в това беше работата. Изхлузи тениската през глава и прилежно я сгъна. Спал съм и на по-лоши места. Мисля, че е по-добре тази нощ да остана тук. Освен ако ти не искаш да дойдеш с мен у дома. Той знаеше, че тя няма да приеме предложението му, но би било хубаво. Ако Дрю, Райли и Хачи я видят, ако я опознаят, нямаше толкова да се притесняват за нея. Нужно му бе да прекара само няколко часа с нея, за да разбере, че тя е изключително лоялна жена. Сега оставаше само да докаже, че той е достоен за подобна лоялност. Преди я бяха наранявали и тя беше срамежлива, но мъжът, който отново успееше да спечели доверието й, щеше да получи всичко от нея. Карли заслужаваше някой, който ще пази гърба й, а това включваше и увереността, че тя може да се наспи през остатъка от нощта. Колкото и малко да бе останало от нея. Ако някой се появеше на прага й, той щеше да се погрижи за него. По възможно най-жестокия начин, на който бе способен. Все още възнамеряваше да й напише онзи чек. Щеше да го направи, защото това ще й донесе спокойствие, но Бран щеше да се погрижи никой от тях да не я заплашва отново. Щеше да се справи с мръсниците така, че завинаги да осигури безопасността й. Тя поклати глава. Ти каза, че живееш в Палмкост. Това е на 40 минути от тук. Рано сутринта трябва да съм на работа. Обърна се и започна да оправя дивана, но не преди той да я лови, че се взира в гърдите му. Гостоприемната домакиня приглади чершафа върху кожения диван. Защо сте се настанили чак там? Защо не сте отседнали тук, в Сан-Агустин? Трябваше да благодари на зет си за всички часове, прекарани в фитнеса. Така двамата се бяха сближили. Кей Стагард обичаше да вдига тежести и последния път, когато беше в града, бе завел Бран на ежедневната си тренировка. Не че Бран и преди това не беше във форма, но редовните упражнения на Кейс бяха оформили източеното му въз слабо тяло, превръщайки го в силно и мускулесто. Жалко, че не можеше да й каже колко женствена и секси изглежда в пижамата. Беше облякла пеньоар, но от време на време дрехата се разтваряше, разкривайки млечно бяла кожа и гърди, които искаше да обхване с длани. Беше прекарал голяма част от вечерта да гледа жени, които се събличаха, но Карли в розовото си потниче и напълно благоприличното долнище на пижама бе накарала члена му да се възбуди. Наши приятели имат просторен апартамент, оборудван с възможно най-модерната компютърна и охранителна техника. Освен това смятахме, че би било добре да сме наблизо, но не прекалено. Патриша много добре е познавала родителите ни. Един нов човек в живота й, който й напомня за старите й врагове, няма да причини твърде голям стрес, но ако види мен, Дрю или, още по-лошо, Хач, определено ще стане подозрителна. Ние просто сме предпазливи. Ти имаш цветовете на майка си, но в действителност не приличаш на нея. Приличаш повече на баща си, отбеляза Карли, докато пъхаше възглавница в кълъвка от мек плат. Аз съм по-висок, отколкото е бил той, с малко по-едро телосложение. Когато бях по-малък, повече приличах на него. Ако се махнат около 13 на килограма мускули, подстрижа косата си във военна прическа и си сложа очила, ще изглеждам досущ като него.
Разбира се, казвали са ми, че баща ми излъчвал непогрешима аура на гения, каквато аз не притежавам. Не, че Хач се бе изразил точно така. Той бе обяснил, че повечето хора не помнели Бенедикт заради външността му. Те го помнели заради блестящия му ум. Дрю повече прилича на него. Още една причина да реша, че е по-добре аз да се включа на негово място. Мисля, че Дрю щеше да напомни на Патриша за баща ни. Не знам за това. Тя не е много наблюдателна. Едно от нещата, които трябва да знаеш за нея, е, че е нарцисист. Не се интересува от никого другиго, освен от себе си и от печалбите си. Карли вдигна глава към него. Брат ти ли е човекът зад 4 лъ? Естествено, всички се впечатляваха от един 34 годишен милиардер. Да. Искам да разбереш, че разполагаме с ресурси, които ще използваме, за да се погрижим за теб. Ще ти осигурим работа в 4 лъ, ако пожелаеш. Още сега ти го обещавам. Имаш ли нужда от лична асистентка? Попита тя и устните й се извиха леко. Той се намръщи, защото не му бе хрумнало, че тя ще зададе този въпрос. Не, в действителност не се нуждая, но обещавам, че ще намеря нещо за теб. Няма да бъдеш оставена на улицата. 4L е голяма корпорация, а ние притежаваме още доста компании. Ще можеш да си избереш. Всъщност Ели се нуждаеше от асистентка. Можеше да се получи. Ели щеше да се държи добре с Карли, а Бран прекарваше доста време в Ню Йорк. Можеше да я вижда от време на време. Ще трябва да помисли за това. Не го беше споменал, защото последната асистентка на Ели беше брутално убита пред нея. Това нямаше да вдъхне голяма вяра на Карли в техния отбор. Тя остави възглавницата и оправи одеялото. Не съм мислила за нова работа. Не, че няма да съм щастлива да задържа къщата си, но не съм имала намерение цял живот да бъда асистентка. Възнамерявах да пиша готварски книги. Е, исках да започна като редактор и постепенно да си проправя път нагоре. Звучи сякаш искаш да бъдеш майстор-готвач. Тя леко поклати глава. Не, това е различно. Не искам да отварям свой ресторант или да съм главен готвач. Искам да работя в лайфстайл с писание. Обичам да следя модните тенденции в обзавеждането и готварството. Майстор-готвачът се съсредоточава върху един тип кухня. Аз искам да опитам всички, не е задължително да съм майстор във всяка една. Обичам да създавам удобства на хората. В сърцето си аз съм домакиня. Домът ти беше много уютен. В мига, в който пристъпи прага му, Бран почувства прилив на спокойствие и не само защото мястото бе много добре обзаведено. Карли караше госта да се почувства като у дома си. Дори когато плачеше на рамото му. Тя навярно щеше да побегне през глава, ако знаеше какъв балсам беше това за душата му. Не, че искаше да я гледа как плаче. Просто изпитваше огромно задоволство, че й помага. Харесваше му как се бе вкопчила в него, здраво обвила ръце около тялото му. Навярно не биваше да й казва и това. По-добре да се придържа към плана. Отпусна се на дивана, като седна до нея, но не прекалено близо. Трябва да поговорим как ще ме включиш в живота си. Страните й леко поруменяха. Може би ще трябва да кажем, че си мой братовчет или нещо подобно. Малка страхливка. Не, никой няма да повярва, че съм ти братовчет. И защо ще вземаш братовчет си с себе си в Елей? Защото сме роднини. Това няма да сработи. Трябва да ти бъда гадже, да сме интимни. Съпругът ти е имал навика да пътува с теб. Той също работеше в Кейн Корпорейшън. Тя се намръщи и той можеше да се обзаложи, че в главата й се е разгорял сериозен спор. В договора ми има клауза, според която, ако отсъствам повече от месец, мога да взема с себе си съпруг или друг значим човек в живота ми, стига да продължа съвестно да изпълнявам задълженията си. Изненадан съм, че тя го позволява. Преди няколко години е имала асистентка, която заплашила, че ще напусне, ако не вземе с себе си своята приятелка. По онова време Патриша се бе прехласнала по гей общността, затова пренаписа договора. Нека кажем, че след като включи онази клауза и бе фотографирана с асистентката си и нейната приятелка, внезапно някои от най-известните дизайнери пожелаха да обзаведе кухните и баровете им съгласно нейната лайфстайл линия. Спечели стотици милиони долари от това си решение. За щастие, сега онова решение работеше в негова полза не само в едно отношение. Значи, освен че е нарцисист, тя е и съобразителна. Още една причина никога да не повярва,
че съм твой братовчет. Карли се намръщи, очевидно не особено убедена. Не съм сигурна за това. Бих могла да кажа, че наскоро си пристигнал в града и искаш да се запознаеш с работата ми. Може да повярва. Нито за секунда. Първо, тя навярно има тлъсто досие за теб, включващо всичките ти роднини. Второ, за мен ще бъде трудно да изглеждам като твой братовчет. Боя се, че помежду ни съществува химия, а това не си пасва с роднинските връзки. Помежду ни няма никаква химия, отвърна тя припряно, сякаш не можеше да изрече достатъчно бързо думите. Аз нямам химия с никого. Всъщност не мисля, че подобна химия съществува. Толкова благонравна и толкова заблудена. Наистина ли? Да не би да ми казваш, че никога не си изпитвала истинско сексуално привличане? Нямам предвид възбудата и нуждата да си легнеш с някого. Имам предвид онзи купнеш, когато желаеш някого толкова силно, че ти се струва, че няма да можеш да дишаш, ако не го докоснеш с ръка, ако той не те докосне. Мислиш, че няма да останеш жив нито секунда повече, ако не го целунеш. Страните й отново поруменяха, но очите й останаха твърдо приковани в неговите. Това няма да се получи. Виж, трябва да го обсъдим, защото аз не съм такова момиче. Не можеш да ме контролираш с секс, защото не си падам по това. Вече бях омъжена, но тогава бях девствена и неопитна. Според бившия ми съпруг, той е имал много любовници преди мен и макар че сексът беше добър, определено не си струваше мъките и страданията, които преживях заради него. Нима през целия си живот си имала само един любовник. Това беше малко смайващо. Тя беше почти на 30. До сега би трябвало да имала няколко връзки, може би една-две краткотрайни свалки. Да речем, че съм придирчива. Или не си срещнала подходящия мъж. Тя леко изсумтя. Предполагам, че това си ти. Няма да твърдя, че съм най-великият любовник на света, но знам как да се погрижа за партньорките си. Има разлика между това, да получиш оргазъм и да се любиш. Тя го зяпна слисано, сякаш му бе пораснала втора глава. Да се любиш. Повечето жени предпочитат да го наричат така. Карли поклати глава. Аз не съм като повечето жени. Искам нещата да са честни и открити. Добре. Има разлика между това, просто да получиш оргазъм и да спиш с някого, когато си желал безброй часове и изглежда не можеш да престанеш да желаеш. Изпитва ли си подобно нещо? Имал съм жени, към които съм бил привързан. Но не бих казал, че някога съм се любил с жена, в която съм бил влюбен. Той изтика мисълта за Манди от главата си. Двамата бяха толкова млади, а и той само я бе целунал няколко пъти, непохватни опити да й покаже колко много я харесва и държи на нея. Все още помнеше как тя се кискаше, когато за пръв път притисна устни в нейните и как изписка, когато се опита да пъхне език в устата й, както по-големите хлапета му бяха казали, че правят възрастните. Карли поклати глава. Отклонихме се от темата. Опитвам се да ти обясня, че едва ли някой в компанията ще се хване на историята с гаджето. Аз изобщо не съм излизала с мъже след развода, а моят прекрасен съпруг не се свенеше да изтъква, че съм ледена кралица. Не може да се каже, че през последната година от брака ни между нас е имало много топлина. На два пъти го хванах в изневяра и мислех да го изритам от домашното огнище, когато бе обвинен в измама и присвояване на пари. Боя се, че никой няма да повярва, че внезапно съм си намерила гадже и отново съм започнала да излизам и да се забавлявам. И без това никога не съм си падала по развлеченията. Ще повярват, защото аз ще ги накарам. А и защото помежду ни има химия, независимо дали искаш да го признаеш или не. Бяхме заедно през целия следобед, разговаряхме и се чувствахме много приятно заедно. Колко непознати могат да го постигнат, освен ако не си се преструвала. Той можеше да се обзаложи на каквото и да е, че никак не я биваше в преструвките. Тъкмо заради това Бран искаше да я накара да се почувства леко и удобно с него. Тя нямаше да може да лъже. Разполагаха с няколко седмици, преди да заминат за Калифорния. Ако искаха планът да сработи, тя трябваше да се отпусне в компанията му, да се чувства добре, когато непринудено го докосва, да се държи като жена, която редовно посещава леглото му. Което означаваше, че той бе длъжен да се погрижи тя наистина да се озове там. Това не беше саможертва. Членът му щеше да бъде напълно щастлив веднага да се качи горе с нея и да се намърда в навярно разкошното й легло.
Не се преструвах, потвърди тя. Днес след обед искрено се забавлявах. Радвах се на компанията ти, но съм доста самотна и никак не е трудно за един мъж да ме развлече. Да бъде мил с мен. Да ме остави да поема инициативата. Да ме накара да се почувствам като център на вниманието му. Все подходящи начини да ме манипулира. Бран се смути. Бях честен с теб. Не се опитвах да те манипулирам. Да бе, как ли пък не. Явно за това се пресягаше и от време на време ме докосваше. Правех го, защото исках. Карли, аз не те излъгах. Не се опитвам да те съблазня, за да те накарам да работиш за мен. Тя го изгледа намръщено и скръсти ръце пред гърдите си. Тогава защо се правеше на съблазнител? Защото искам да спя с теб. Думите му явно я сепнаха. Тя замълча и извърна глава. Когато отново го погледна, челюстта й бе стисната, а очите – сурови. Мисля, че трябва да си вървиш. Какво? Тя изпъна рамене и вирна брадичка. Няма отново да се хвана в този капан. Сама ще се справя с Дилука. Бран трябваше много бързо да измисли нещо. Защото си ми толкова бясна. Какво съм направил? Изобщо не вярвам на празните приказки от рода на желаете. С Роджер се получи, но ти твърде много си закъснял. Няма отново да повярвам на тази лъжа. Ти може да си решил, че си ударил джакпота, когато днес дойде при мен. Навярно си ликувал вътрешно при мисълта колко лесно ще се справиш с мен. Невзрачно момиче, малко пълничко. Тя тутък си ще се прехласне по готиния, секси мъжкар. Ще направи всичко, което пожелая. Леле, я задръж малко. Бран никога не бе губил търпение с жена. Никога. Карли направо бе улучила болното му място. Аз не лъжа. Не изпитвам необходимост да го правя спрямо себе си, затова не си давам труд да постъпвам така и с другите хора. Тази ситуация е напълно различна. Аз не съм онзи негодник, бившият ти съпруг. Аз съм мъжът, който е готов да напише тлъст чек, за да те измъкне от неприятностите. Гледай къде отиват парите, скъпа, и тогава ми кажи кой кого манипулира. Очите й се разшириха и отпуснатите по край тялото и ръце се стиснаха в юмруци. Вратата е ето там. Можеш да я използваш. Той грабна тениската, навлече я през глава, доволен, че още не бе събул ботите. Така можеше да се оттегли с достоинство. Тя не желаеше помощта му. Чудесно! Светът бе пълен с жени, които нямаше да го обвинят в това, в което тя, по дяволите, го обвиняваше. И само за сведение, аз наистина те намирам за привлекателна. Изглежда ти си тази, която има проблем. Не съм направил нищо друго, освен да ти предложа помощта си. Да, в замяна на това да предам шефката си. Тя искаше да играе тази игра. Предложих ти чека, без мамка му, да искам нищо в замяна. Дойдох тук посред нощ, за да се уверя, че си добре. А ако предадеш шефката си, животът ти само ще стане много по-поносим. Тя остана мълчалива за миг и той грабна сакото си. Мамка му. Отново се бе издънил и този път не беше сигурен как щеше да се оправи. Най-откаченото в тази история беше, че той не беше такъв мъж. Бран винаги бе спокоен и търпелив с жените, винаги се държеше образцово. Знаеше кога да държи устата си затворена и как да си спечели благоволението на една жена. Ала тази вечер изглежда не бе способен на нито едно от тези неща. Карли го бе изкарала от кожата. Това беше дяволска добра причина да се прибере у дома и да преосмисли тактиката си. Ще признае пред братята си, че се е провалил. Хей, те навярно очакват от него да направи точно това. Очакват новината, че тя го е пратила по дяволите още от мига, в който той се приближи към нея в ресторанта. Налагаше се да намерят друг начин. А той щеше да бъде идиотът, който въпреки всичко ще оправи проблема и с мафията, защото просто не можеше да понесе мисълта, че тя ще пострада. Ръката му бе върху дръжката, когато тя се пресегна и докосна гърба му. Моля те, не си отивай. Бран застина неподвижно за миг, с гръб към нея, приковал очи във вратата, през която трябваше да излезе. Може би така е по-добре. Ти явно не ме харесваш особено. В живота ми е пълно с хора, които нямат особено високо мнение за мен. Достатъчно, за да ми стигне до края на дните. Ако все още искаш да работиш с нас, можеш да се срещнеш с Дрю или ще ти изпратим професионалист. Мак Кейт Агарт разполагаха с обучени бодигардове, бивши служители на ЦРУ. Щяха да се справят с всичко с хладен професионализъм. Те нямаше да изплашат и отблъснат Карли.
Дали тя усещаше колко безполезен е той? Можеше ли да прозре през маската му и да достигне до страхливата му душа? Извинявай, прошепна Карли. Прав си. Това е мой проблем. Гледам те и не мога да видя дори една единствената причина някога да ме пожелаеш. Аз съм несигурна, защото вече са ме мамили. Той удари глава във вратата и изпъшка, защото на часа трябваше да побегне. Падаше си по жена, която не осъзнаваше колко е красива. И искаше да бъде мъжът, който щеше да й отвори очите. Не се опитвам да те измамя. Кълна се. Никога няма да го направя, ще бъда до край честен с теб. Наистина те желая. Мина доста време, откакто съм пожелавал жена така, както искам теб, но не съм мъж за дълготрайна връзка. Не мога да ти предложа нищо друго, освен няколко седмици от вниманието си и добро прекарване в леглото. Затова утре ще се обадя на някой друг и може би с него ще успеете да приведете в действие плана с братовчеда. Или мога да се опитам да не позволявам на онзи мръсник бившия ми съпруг отново да управлява живота ми. Ти си прав. Ти не си той. На втората ни среща той дрънкаше как щял да прекара остатъка от живота си с мен. Прав си, когато каза, че не си направил нищо друго, освен да ми предложиш помощта си. И аз трябва да бъда честна с теб. Ти ме плашиш. Наистина не я разбираше. Не се опитвам да те изплаша. Знам. И си прав за всичко. Никой няма да повярва на тази история с братовчеда. Защо, по дяволите, един братовчед ще иска да прекарва толкова много време с мен? А освен това съществува и проблемът защо зяпам секс и дупето на братовчед си. Както и фактът, че всяка жена в компанията тутък си ще ти се лепне, ако всички мислят, че си свободен. Макар че могат да се опитат въпреки това. Някои от онези жени имаха афери с съпруга ми. Бран се извърна към нея, разбрал какво я измъчва. Няма да те направя на глупачка. Съжалявам. Не е лесно за мен. Вече са ме правили на глупачка. Това е доста трудна роля и ме лиши и от малкото самочувствие, което имах. Най-накрая тя му бе дала цел. Тогава нека ти върна част от него. Карли, аз не те лъжа. Мисля, че си прекрасна. Мислех го, докато вървях към теб. Мислех го, докато седяхме и разговаряхме. Докато тичах насам колкото можех по-бързо, след като ми се обади. Можех да изчакам до сутринта. Ти вече беше в играта. Помисли за това. Не е нужно да те съблазнявам. Ти се съгласи да ни помогнеш. Тогава защо да го правя? Тя поклати глава. Изглеждаше толкова дяволски млада и уязвима. Не знам. Точно заради това съм изплашена. Не бъди. Няма да се случи нищо, което ти не желаеш. Той вдигна ръце. Ако не искаш да спиш с мен, добре. Няма да ти досаждам. Но точно заради това може да се наложи да използваме някого другиго. Ти трябва да изпитваш известно привличане към мъжа, който ще се представи за твое гадже. Ако не мислиш, че можеш да го направиш с мен, нека намеря човек, с когото ще се чувстваш удобно. Може ли да говорим за това утре сутринта? Трябва да преспя с тази мисъл, защото сега не мога да взема решение. Тя изглеждаше толкова изтощена. Денят беше тежък и за двамата, но за нея е бил още по-ужасен. Върви да си легнеш. Ще бъда тук на сутринта и не се отказвам от нищо, което ти казах по-рано. Чекът е твой. Аз ще оправя ситуацията, независимо дали ще бъда твой партньор или не. Този конкретен проблем ще бъде окончателно разрешен след ден или два, а докато това стане, няма да те изпускам от поглед. Тя кимна и се отправи към стълбището. В подножието му се извърна. Виждаш ли, точно заради това съм изплашена. Ти си прекалено добър, за да си истински. Той се засмя гръмко, сякаш бе казала нещо много забавно. Ето къде грешиш. Прекарай известно време с мен и ще откриеш, че не съм такъв. Не се шегувам, нито търся съчувствие, Карли. Накрая ще те разочаровам. Аз разочаровам всички. Някак си се съмнявам в това, промълви тя с лека усмивка. Утре трябва много рано да съм на работа. По-късно ще обсъдим как ще приведем нашия план в действие. Ще започна да лъжа, за да подготвя почвата. Ще разкажа на всички, че от известно време излизам с един мъж. Мислех, че се нуждаеш от време да го обмислиш. Няма какво да мисля за работата, обясни тя. Сигурна съм, че искам да го направя и искам да работя с теб. Другата част е тази, която трябва да обмисля. Нуждая се от известно време, за да реша дали има смисъл или не. Другата част.
При мисълта сърцето му затуптя по-ускорено. Тя обмисляше дали да спи с него. Дали да превърнат преструвката в истина. Добре. Обмисли всичко на спокойствие, без да бързаш, защото аз няма да отида никъде. Лека нощ, Бран. Лека нощ, Карли. Ухилен души, той отново съблече тениската, сетне и дънките, и остана по боксърки. Имаше шанс да успее. С мисията. С нея. В крайна сметка денят не се оказа чак толкова лош.